Самия той можеше да се разсмее, можеше дори да се примири с неловкото положение, в което се бе озовал. Но нещо току-що се беше случило и не знаеше как да се оправи с него. По-енергично, отколкото се канеше, Криспин се провря срамо между пертени и шкембестия търговец. Почти сигурно някой от благодетелите на зелените. Вляво от него. Те го изгледаха ядосано. Простете, приятели. Извинете ме. Шайрин, имаме малък проблем. Ще дойдеш ли? Хвана танцорката за лакътя, не особено нежно, и я изведе от полукръга от мъже, които я бяха притиснали до стената. Проблем ли? Мило възкликна Шайрин. О, Боже! Какъв? Докато пресичаха стаята, Криспин видя, че хората го гледат. Искрено се надяваше туниката му вече да е в по-приличен вид. Шайрин се заусмихва непринудено на гостите си. Полипса на по-добра идея, изпълното съзнание, че мисли объркано, Криспин ги е издърпа през отворените врати към трапезарията, където се бяха задържали десетина души, и след това към кухнята. Спряха се на самия прак. Две облечени в бяло фигури сред кухненския безпорядък и суматоха след свършилото пиршество. С оцапаните и уморени готвачи и слуги вътре, щом ги видяха, всички млъкнаха. Поздравления. Каза Ведро Ирин, а Криспин усети, че е останал без думи. И на вас двамата отвърна нисичкият пълен мъж с закръгленото лице, когато Крис Пин за първи път бе срещнал в една доста по-голяма кухня от тази, веднъж призори. Хора бяха загинали в онази нощ, опит за покушение над живота му. Помнеше Струмозус, стиснал ножа за кълцане с дебелата дръжка, готов да го употреби срещу всеки, дръзнал да нахлуе във владението му. Сега майстор-готвачът се усмихна, стана от столчето и се приближи към тях. Е, удовлетворихме ли ви, уважаема? Знаете, че да, отвърна Шейрин. Какво бих могла да ви предложа, за да дойдете да живеете с мен? И също се усмихна. Стромозо се намръщи. Херме. Всъщност, аз се канех да ви направя подобно предложение. Тя повдигна вежди. Много е претъпкано тук, каза готвачът и махна към купищата кухненски съдове, плата и хората и стаята. Домакинята, и гостът го последваха до по-малка стая, склад за прибори и храна. Там имаше друга врата, извеждаща към вътрешния двор. Твърде студено беше, за да излязат. Слънцето вече се снишаваше на запад, мръкваше. Стромозу страшна вратата за кухнята. Изведнъж стана тихо. Криспин опря гръб на стената. Затвори за миг очи, отново ги отвори. Съжали, че не се бе сетил да си вземе чаша вино. Две имена отекваха в главата му. Шайрин се усмихна престорено на дребничкия готвач. Какво ли ще си кажат хората за нас? Да не би да ми правите предложение, докато аз се опитвам да ви спечеля, мили господине, за кауза, отвърна сериозно готвачът. Какво би трябвало да ви предложат сините, за да станете тяхната първа танцорка? А, усмивката на Шайрин се стопи. Погледна Криспин, после отново готвача. Поклати глава, не може да стане, на никаква цена, Асторгус е щедър. Разбирам. Надявам се, че ви плаща колкото заслужавате. Готвачът се поколеба за миг, след което откровено назова сумата. Вярвам, че това, което ви предлагат зелените, не е по-малко. Шайрин наведе очи към пода и Криспин разбра, че е смутена. Без да срещне погледа на готвача, тя промълви само. Да, не е. Намекът беше ясен, макар и неизречен. Стромозос се изчерви. Ами, е, логично е една първа танцорка е по прочута от всеки готвач. По е видима, различно ниво на слава, но не и по-талантлива, каза Шайрин и вдигна очи. Докосна дребния мъж по ръката. За мен въпросът не е в плащането. Има нещо друго. Замълча, прехапа устна и продължи. Императрицата, когато ми прати своя парфюм, даде ясно да се разбере, че мога да го нося само докато съм зелена. Беше точно след като Скорци и ни напусна. Последва мълчание разбирам, промълви Струмозус. Равновесие между фракциите. Тя, те са много умни, нали? Криспин си помисли да каже нещо, но премълча. Много умни не беше точната фраза обаче. Не се доближаваше изобщо до същината на нещата. Сигурен беше, че е било ход в стила на самата Аликсана. Императорът хранеше неприязан към проблемите с партиите. Всички го знаеха. Скорци му беше казал, че това едва не му струвало трона по време на бунтовете но императрицата, прочута танцорка на сините в младостта си, щеше да се интересува от такива неща повече от всеки друг в имперския прецинкт. И щом сините бяха могли да заграбят най-изтъкнатия колесничар на деня, то зелените трябваше да запазят най-прославената си танцорка. Парфюмът, никоя друга дама в империята, нямаше правото да го носи и свързаното с него условие бяха нейното средство да се погрижи Шайрин да разбере това. Жалко, каза замислено дребният готвач, но предполагам, че е разумно. Ако човек погледне на всички ни от високо. Виж, това беше съвсем вярно, помисли си Криспин. Стромозо смени темата. Имаше ли някакъв повод да дойдете в кухнята? Да ви поздравим, разбира се. Бързо отвърна Шайрин. Готвачът запремества очи от нея към него и обратно. На Криспин все още му беше трудно да събере мислите си. Стромозос се подсмихна. Ще ви оставя за малко сами. Впрочем, ако наистина си търсите готвач, момчето, което приготви супата днес, още малко и ще е готов да работи сам. Казва се Кирос, с болния крак. Млад е, но е обещаващ момък и е умен. Ще го запомня. Отвърна с усмивка Шайрин. Стромозос се върна в кухнята, като затвори вратата след себе си. Шайрин се обърна към Крисп. Благодаря ти, кучи син такъв. Нали си отмъсти? Въздъхна той. Половината гости тук ще си ме представят като някое езическо божество на плодородието, штръкнал като кол. Тя се изсмя, няма да ти навреди. Твърде много хора се боят от теб. Не и ти, отвърна и вяло. Тя го погледна. Изражението й се промени. Какво е станало? Не изглеждаш добре. Аз наистина ли? Крис поклати глава. Не ти? Баща ти всъщност. Пое си дъх. Баща ми е мъртъв, каза Ерин. Зная но преди половин година той ми даде две имена, които според него може да ми помогнат в Сарантион. Едното беше твоето. Тя го гледаше съсредоточено. И? Другото беше на лекар, с къщата и улицата, на която бих могъл да го намеря. Докторите са полезни. Крис отново си поедах. Шайрин, човекът, който той ми назова, току-що е пристигнал в Сарантион. Тази сутрин и му беше предложено да отседне на споменатата улица едва този следобед – преди малко, тук, в дома ти. О, настъпи тишина! И в нея и двамата чуха гласа на Данис. Но защо толкова трябва да ви безпокои това? Вече би трябвало да сте разбрали, че той можеше да прави такива неща. Вярно беше, разбира се. Знаеха го. Самата Данис беше доказателство за това. Чуваха вътрешния глас на сътворена от ръцете на алхимика птица, която бе душата на убита жена. Какво по-голямо доказателство за чародейна сила бе нужно? но знаенето и разбирането бяха различни неща по тези граници на полусвета, а Криспин беше съвсем сигурен, че помни как Зотик отрече, че е способен да предсказва бъдещето, когато го бе попитал. Излагал ли беше? Възможно. Защо да е длъжен да казва истината на един ядосан майстор на мозайки, когато едва познава? Но пък защо тогава беше дал на същия непознат птицата, която беше измайсторил първа – най-скъпата от всички на сърцето му. Мъртвите не те оставят, помисли Криспин. Погледна Шайрин и птицата на шията й. Неволно си спомни за жена си и осъзна, че от много време не е помислил за Иландра, никога до сега не беше се случвало. Изпита неловка тега. Главата му бе замаяна от многото вино. По-добре да се връщаме, каза Ирин. Сигурно е време за брачната процесия. Криспин кимна. Добре. Тя го докосна по ръката и отвори вратата. Минаха през кухнята и се вляха отново в празничното множество. След малко Криспин се озова на тъмната улица, обкръжен от запалени факли, музиканти и мръсни песни, подети от войници, артисти и обичайното гъмжило зепачи, присъединили се към шумното шествие, щом поведоха Карулус и Касе към новия им дом. Хората около него дрънчаха и хлопаха по какво ли не, пееха и викаха. Ехтеше смях. Шумът беше за добро, разбира се. Плашеше и гонеше всякакви зли духове, които могат да осквернят брачното ложе. Криспин се опита да се включи в общата веселба, но не успя. Май никой не забеляза. Нощта падаше и всички бяха достатъчно шумни. Той се зачуди какво ли изпитва Кася. Цело на младоженците на входа на къщата им. Карулос беше избрал хубав квартал. Приятелят му, вече офицер с наистина висок ранг, го придърпа към себе си и Криспин го прегърна здраво. Осъзна, че и двамата не са много трезви, когато се наведе да целуне кася, усети в нея е нещо ново и едва доловимо, а миг след това стъписан осъзна какво е ухание, онова, което уж можеха да носят само една императрица и една танцьорка. Каси отгада изражението му в тъмното. Стояха много близо един до друг. Каза, че е последен дар. Прошепна му свенливо. Можеше да го разбере. Такава си беше Шайрин. Тази нощ Касия щеше да е царствена особа. Изведнъж го облява она на обич към момичето. «Джад да те обича и твоите богове да те пазят!» Прошепна и топло. Не беше спасена за горест от леса. Нямаше как да знае дали е вярно, но му се искаше да е така. Тя прехапа устна. Вдигна очи към него, но не отвърна нищо, само кимна. Криспин се отдръпна. Пърдос и Варгус стояха наблизо. Вече застудяваше. Спря до Шейрин и повдигна вежда. Рискован дар. Тя разбра за какво и намеква. Не и за една нощ, отвърна тихо. В брачната стая. Нека бъде императрица, а той да я прегръща. Като тези, които прегръщат тепли, внезапно си помисли той, но го премълча. Но може би се бе изписало на лицето му, защото Шейрин рязко се обърна и се отдалечи. Криспин отиде при Пардос. Младоженците се бяха изправили на прага и слушаха шегите и веселите викове. Да тръгваме. Почакай, каза птицата. Той се обърна. Шаирин, загърната в наметало и сдръпната над главата качулка, пристъпи към него и сложи ръка на рамото му. И каза умолително и достатъчно високо, за да се чуе. Моля те за една услуга. Ще придружиш ли един мой скъп приятел до дома му? Той не е съвсем на себе си, а няма да е честно да лишаваме войниците от празненството точно сега, нали? Криспин погледна над нея. Пертени от евбулус. Едва се държеше на крака. Хилеше се широко, нещо съвсем неприсъщо за него. И очите му се бяха отсъклили като лъскавата икона на някой светец. Тя казва да не се възползваш сексуално от горкия човек в това окаяно състояние. Дори на проклетата птица май отново и беше станало смешно. Криспин стисна зъби и замълча. Крудос и Кася се прибраха, изпратени от похотливите подвиквания на музикантите и войниците. «Не, не, не и не!» Секретарят залитна и продължи припряно. «Скъпа! Аз съм добре!» «На напълно добре!» «Всъщност, аз...» «Ша те ви пари дружа сам до вкъщи!» «За за мен е чест!» «Висока чест!» «Да, да!» «Варгус, най-близо до него...» Успя да го задържи преди да се е срутил върху Шейрин, с което пак доказа безукорната си форма. Крис въздъхна. Претени имаше нужда от придружител, Уви. А Шейрин беше права за войниците, които до един бяха порядъчно пияни, също като секретаря и шумно прогласяха намерението си да продължат веселбата в чест на най-новия хилиарх в сарантийската армия. Отпрати Варгус и пърдос към дома си и тръгна. По необходимост, бавно с секретаря към покоите на Пертени до градската резиденция на стратега. Не му се наложи да разпитва за посоките. Освен, че разполагаше с цяло крило на един от палатите в имперския прецинкт, Леон притежаваше и най-голямата къща в Сарантион. Между другото, съвсем не беше близо до дома на Криспин и повечето път беше нагоре по хълма. Шайрин го знаеше естествено. Хрумна му, че тя всъщност го беше надвила в днешните им малки стълкновения. Може би трябваше да е по-ядосан, отколкото се чувстваше, но все още беше трогнат от жеста и с благовонието. Погледна през рамо и се увери, че на танцорката на зелените няма да й липсват придружители в краткия път до дома й. Студено беше. Не се беше сетил да си вземе на метало, разбира се, в припряното тичане да се преоблече и стигне на време за церемонията. Проклет джад. Изруга тихо. Пертени се изкиска за литна и за малко да падне. Проклет съгласи се секретарят и се изкикоти отново, изненадан от самия себе си. Криспин и сумтя. Сдържаните мъже ставаха много забавни, като се напият. Хвана секретаря за лакатя и продължиха да се тътрят напред, като братовчеди, като родни братя. На момент из крайчеца на окото си Крисп зърваше пробягващи по улиците и чезнещи бързо огнени езици. Човек винаги можеше да ги види нощем в Сарантион. Никой не го обсъждаше, след като поживееше малко в града. Малко по-късно, след като минаха зад храма и завиха нагоре по широката улица, която щеше да ги отведе до жилището на секретаря, видяха напред великолепна носилка с дръпнати завески. И двамата знаеха кой, почти със сигурност, е вътре. И двамата си замълчаха, макар че претени изведнъж вдиша дълбоко студения нощен въздух, изправи рамене и направи сам няколко попресилено уверени крачки, преди отново да залитне и да приеме подкрепещата ръка на Криспин. Подминаха един страж на градската префектура и му кимнаха важно. Двама подпинали мъже, твърде късно навън по небезопасните улици, но добре облечени, подобаващо за този квартал. Видяха напред, как носилката свърна в огрян от факли двор, слуги разтвориха двукрилите порти и бързо ги затвориха. Сърпът на синята луна вече се бе извисил над къщите. Смътно бяла огнена резка сякаш пробяга по малка пресечка, влясе в по-широката улица и изчезна. «Трябва да влезеш», заговори Пертени от Евбулос, щом подминаха масивната каменна къща с залостената порта, където беше влязла носилката, и стигнаха до вратата му. «Шанс да поговорим, далече от уличната тълпа, войниците. Артисти. Необразована сган. О, не», възпротиви се Криспин с кисела усмивка имаше нещо дразнещо смешно от този човек, възприел подобен тон в сегашното си състояние. И двамата се нуждаем от сън, приятелю. Чувстваше вече за маята от виното, а и от други неща. Неспокойството, което носеше идващата пролет. Нощ. Сватба. Сянката на миналото. Не искаше да е точно с този човек сега. Не знаеше, що за човек е. Трябва, настоя секретарят, да поговоря с теб. Моята задача пиша за строителствата на императора, за храма, твоята работа. Въпроси. Защо бик? Онези жени. На купола. Защо толкова много от, от тебе, родиецо? В един обезпокоителен миг погледът, втренчен в него на лунната светлина, беше много прям. Дори можеше да се нарече трезвен. Криспин примига. Нещо повече имаше тук, отколкото бе очаквал. От този мъж, от този час на нощта. След дълго колебание си каза защо пък не, тръгна с секретаря на Леонт към вратата и влезе, щом слугата им отвори. Пъртени се препъна на прага и залитна, после го поведе тежко нагоре по стълбището. Криспин чу как се затвори входната врата. Зад тях, изношните улици на града, пламъци блясваха и се стапяха като всяка друга нощ. Зрими или незрими, не свещ или огниво, необясними и загадъчни като морето окъпано в лунна светлина, като страстите на мъжете и жените между раждането и смъртта. Пет. Първото, което Гизел осъзна в мига, в който се появиха с стратега и изключително високомерната му съпруга пред императора и императрицата, беше, че ги очакват. Не очакваха, че ще го разбере. Искаха да вярва, че импулсивното решение на Леонт да я доведе тук ги е изненадало. Очакваха от нея да действа подведена от това неразбиране, да се държи дръско и да направи грешки. Но тя бе преживяла целия си живот в кралски двор. И каквото и да си въобразяваха самонадеяните сарантийци за антите в Батяра, между нейния дворцов комплекс в Варена и имперския прецинг, тук имаше колкото разлики, толкова и прилики. Докато музикантът оставяше инструмента си, а императорът и малкото дворцово обкръжение се обръщаха към нея, Гизел прецени на бързо альтернативите, и реши да поднесе почитанията си най-официално, с пълния поклон и допирането на челото в пода. Валерий. С гладко обръснато лице, добродушно и ведро, се обърна към Леонт, а след това погледна гизел, щом тя се изправи. Устните му колебливо се кривнаха за поздрав. Аликсана, на стол от слонова кост, с нисък гръб, облечена в тъмно, червено и с пищни накити, и се усмихна почти приятелски. И тък му тази лекота с която двамата приеха появата й, това добродушно посрещане, в което не им се наложи да вложат никакво вътрешно усилие, накара Гизел изведнъж да изпита страх. Все едно, че стените на тази стая се бяха отдръпнали, за да открият необятното студено море отвън. Преди половин година тя бе изпратила тук един майстор с предложение за брак с този мъж. Жената, императрицата, знаеше за него. Майсторът и го беше казал и двамата го бяха предвидили, или се бяха досетили, каза и Гай Крисп, още преди да им е заговорил. Вярваше му. Като ги гледаше сега, императорът, с престорената му изненада и Аликсана, с заблуждаващо радушното приемане, му вярваше безусловно. Простете ни, трижди въздигнати, това непредвидено натрапване, заговори отривисто Леонт. Водя ви царствена особа, кралицата на антите. Крайно време е, по мое мнение, тя да е тук сред нас. Ако бъда обвинен за това, ще го приема. Държеше се откровено и прямо. И следа нямаше от изтънчената походка и тон, демонстрирани в дома на танцорката. Но все пак трябваше да знае, че това не е изненада за тях, нали? Или тя грешеше? Гизел крадешком погледна Стилиана Далейна. Нищо не можеше да се отгадне по това безизразно лице. Императорът махна небрежно и слугите притичаха да предложат места на двете жени. Стилияна леко се усмихна, два доловима насмешка, мина през стаята и прие чашата вино и предложения стол. Гизел също се настани. Гледаше императрицата и изпитваше смътен, но съвсем осезаем ужас заради глупостта, която бе допуснала преди година. Допуснала беше, че тази жена, стара, бездетна, със сигурност вече похабена и безсилна, може да бъде заменена. Всъщност глупост не беше подходящата дума. Аликсана сарантийска, гладка и лъскава като перла, сияеше със светлината, отразена от драгоценните накити и уловена в тъмните й очи. В тях също се долавеше насмешка, но някак много по-различна от онова, което Гизел беше видяла в жената на стратега. Изобщо не е натрапване, Леонт, заговори тя гласът ти беше плътен, благ и спокоен. Удостоихте ни с висока чест. И тримата. Виждам, че идвате от сватбено празненство. Нали ще приемете вино? Ще послушаме още малко музика и след това ще ни разкажете за сватбата, нали? Моля, каза най-сърдечно Валерий II, император на половината свят. Смятайте се за поканени и почетни гости. Съвършени бяха и двамата. И Гизел взе решението си пренебрегна поднесената й чаша, стана плавно от мястото си, стисна ръце пред себе си и промълви. Императорът и императрицата са много мили, до толкова, че ми позволяват ласкателната самозаблуда, че тази визита е била непредвидена. Сякаш нещо, което се случва във Великия Сарантион, може да се изплъзне незабелязано от всевиждащите им очи. Дълбоко съм благодарна за тази очтивост. Забеляза как слабият престарял канцелар Геси, който се топлеше до камината, изведнъж се умисли. Имаше само още петима други гости, разкошно облечени и обръснати мъже, плюс плешивия дебел музикант. Леонт, кой знае защо, изглеждаше раздразнен, макар че тъкмо той трябваше да е предупредил Валерии, че идват. Стилиана отново се усмихваше зад чашата вино и многобройните пръстени по ръката си. Валерии и Аликсана се изсмяха високо. И двамата. Ето, че си получихме урока, каза императорът и се потърка по гладката брадичка. Като хитруващи деца, хванати от възпитателя си. Родиас е по-стар от Сарантион, Западът е бил държава много преди изтока, а кралицата на Антите, дъщеря на крал, преди самата тя да властва от свое име, вероятно винаги е била наясно с дворцовите практики. Ти си умна и красива, дете, каза Аликсана. Може би точно като дъщерята, която бих искала да имам. Гизел си поедах. Всичко това не можеше да е искрено, разбира се, но жената пред нея току-що бе привлякла вниманието към възрастите им, към своето бездетие и външността на Гизел. Дъщерите рядко са желани в един двор. Промълви тя, умът и работеше трескаво. В повечето случаи ние сме само инструмент за династичен брак. В други отношения само осложняваме нещата – освен ако няма и синове, с които наследяването да стане по-гладко. Що Маликсана можеше да е пряма, тя също можеше. Не можеше да отрече възбудата, която я бе обзела. Преживяла беше тук близо половин година, затворена като насекомо в тракезийски кехлибар. Това, което правеше сега, можеше да завърши със смърт, но разбираше, че си струва да поеме риска. Забеляза, че този път Геси леко и се усмихна. Усещаше преценяващия му поглед. Разбира се, ние сме в течение на домашните ви затруднения, заговори Валерий. Всъщност, цяла зима обмисляме възможни начини за тяхното преодоляване. Едва ли имаше смисъл да не реагира на това, наистина? Цяла зима ние правехме същото, отвърна тихо Гизел. Може би щеше да е по-уместно да го правим заедно. Всъщност, приехме поканата да дойдем тук точно за това. Нима? Така ли е наистина? Намеси се един мъж облечен в пишно извезана тъмно-зелена коприна. По мое мнение, нашата покана и един имперски кораб спасиха живота ви, кралице на Антите. Властният му тон не бе особено приемлив в тази компания. Главният официарий на Сарантион направи кратка пауза и продължи. В историята на вашето племе има много диващина все пак. Това Гизел изобщо не можеше да приеме. Пак ли великият изток и пропадналият запад? бляскавите сарантийски наследници на Родиас и дивите варвари от северните лесове. Не, не и тук. Гизел се обърна, изгледа го и отвърна много хладно. До някъде да, ние сме воинствен, завоевателен народ. Разбира се, наследяването на властта тук, в Сарантион, става много по-цивилизовано. Без никаква смърт, при смяна на императори, нали, даваше си сметка какво говори. Последва кратко мълчание. Не й обягнаха бързо разменените погледи, извърнати след това към Стилияна Далейна, която седеше малко зад императрицата. Самата Гизел се постара да не погледне натам. Канцеларът се окашля сухо, прикрил устата си с шепа. Музикантът, много припряно и с видимо облегчение, се поклони и излезе с инструмента си. Никой не му обърна ни най-малко внимание. Суровият поглед на Гизел не се откъсна от главенстващия имперските служби. Императорът заговори, бавно и замислено. Кралицата, разбира се, е права, Фаустин. Всъщност, дори възкачването на Чичуми бе съпроводено с известно насилие. Скъпият баща на Стилиана беше убит. До тук с хитрините. Този човек нямаше да пропусне и един нюанс, без да го обърне в своя полза, прецени Гизел. Впрочем, можеше да го разбере баща й беше същият на времето. Това й вдъхваше известна увереност, макар сърцето й да биеше очестено. Тези хора бяха опасно проницателни, коварни, но и тя самата бе дъщеря на такъв човек. Може би самата тя беше такава. Нищо нямаше да им попречи да я убият и навярно щяха да го направят. Но не можеха да я лишат от гордостта и от всичко, което бе наследила. Съзнаваше обаче една горчива ирония защитаваше своя народ срещу обвинението, че е кръвожаден и варварски, след като сама се бе оказала набелязана жертва на убийство в свято Божие място. Времената на промяна рядко минават без щети. Отрони тихо канцеларът първите си думи. Гласът му бе тънък като папирус и много ясен. Същото трябва да се каже и за войната. Отвърна рязко Гизел. Нямаше да позволи тази вечер да се превърне в философска беседа. Дошла беше тук, не просто за да спаси живота си, каквото и да си мислеха или говореха някои. Несъмнено, Аликса на Кимна замислено. Един човек изгаря и умира или загиват хиляди и хиляди. Правим своя избор, нали? Един човек изгаря и умира. Този път Гизел погледна бързо към Стилиана. Нищо не можа да улови на лицето й. Знаеше историята. Всички я знаеха. Сарантийски огън на улицата призори. Валерий клатеше глава. Избор. Да, скъпа. Но той не е своеволен, ако имаме доблест. Служим на Бога. Така както го разбираме. Така е ваше величество, заяви отривисто Леонт и думите се врязаха като острие на меч в изкусително мекия глас на императора. Войната в името на Джад не е като други войни. Извърна отново очи към Гизел. А и не може да се каже, че нашествията са нещо неприсъщо за антите. Не можеше, разбира се. Самата тя го беше намекнала. Народът ти бе завладял Батярския полуостров, опустошил беше Родиас, опожарил го беше. А това правеше идеята за военно нахлуване, трудно оборима, нито пък имаше право да моли за милост. Само, че тя не правеше това. Опитваше се да насочи всичко това към истината, която знаеше. Ако нахлуеха като нашественици, дори този снажен златокос, пълководец да успееше в началото. Нямаше да устоят изобщо нямаше да устоят срещу антите, синициите по границите и след като Басания отвореше друг фронт, след като там осъзнаеха последиците от възстановяването на една велика империя. Не възвръщането на Родиас бе възможно само по един начин и средството беше тя. В своята младост, с живота си, който можеше да свърши с отрова в чашата вино или с безмълвно забито острие в сърцето й. Толкова тясна и крива пътека и оставаше, по която да се опита да тръгне. Леонт, великолепният и благочестив войник, който я гледаше сега, бе този, който щеше да донесе разруха на страната й, ако императорът му дадеше благословията си. В името на Джад, правеше ли това мъртвите по-малко мъртви? Можеше да ги запита точно това. Но този въпрос едва ли беше важен сега. Защо не разговаряхте с мен до сега? Отново се обърна тя към Валерии, мъжа със спокойното и благодушно лице, когато бе поканила да се ожени за нея. Мъчеше се да надвие внезапно обзелата я паника. Все още и беше трудно да срещне очите на Аликсана, въпреки че точно тя се държеше най-добросърдечно от всички. Нищо тук не е каквото изглежда, продължаваше да си напомня Гизел. Ако изобщо съществуваше някаква истина, в която да може да се вкопчи, тя беше това. Бяхме в преговори с узурпаторите – Отвърна с жестока откровеност, Валери. Използва честността за инструмент. Аха, промълви тя, стараеше се да прикрие смущението си, доколкото можеше. Нима? Колко? Благоразумно. Валери свира мене. Съвсем очевиден курс. Беше зима. Не е сезон за военни походи, но куриерите вървят. Глупаво би било да не се постараем да научим колкото може повече за тях. А те естествено щяха да научат, ако ви бяхме приели тук официално. Затова и не го направихме. Но се разпоредихме да ви наблюдават, да ви пазят цялата зима от възможни убийци. Трябва да сте в течение на това, имат тук шпиони, както имахте и вие. Последното го пренебрегна. Нямаше да разберат, ако се бяхме срещнали като сега. Сърцето й продължаваше да бие отчестено. Допуснахме, че щяхте да откажете всякакъв друг прием, освен като гостуваща кралица – каза кротко императрицата, което си беше и е ваше право. Гизел поклати глава. Редно ли е да настоявам за церемония, когато умират хора? Всички го правим. Нищо друго не ни остава в такива времена, нали? каза Валери. Гизел го погледна в очите. Изведнъж си помисли за хиромантите, за уморените свещеници и за един стар алхимик, извън стените на града. Ритуали и молитви, докато вдигаха могилата на мъртвите. Трябва да знаете, продължи с все така спокоен тон императорът, че Юдрик от Варена, който сега се титулува регент, предложи да ни се закълне в васална вярност. И това е ново да започне да плаща официално данък два пъти годишно. Освен това, ни покани да назначим в двора му съветници, военни, както и религиозни. Доста важни подробности. Гизел затвори очи. Трябва да знаете. Не го беше знаела, разбира се. Беше се озовала на половин свят от трона си и бе прекарала цяла зима в очакване да я посрещнат в двореца, да получи своята роля, да оправдае бягството си. Значи Юдрик беше спечелил. Винаги си беше мислила, че ще спечели. Условията му бяха предвидими, продължи императорът. Да го признаем за крал и да му поднесем само една смърт. Тя отвори очи и го погледна отново, без да мигне. Това и беше позната територия по-позната, отколкото може би си мислеха. В отечеството й бяха правили облози, дали ще умре преди зимата. Опитали се бяха да я убият в храма. Двама души, които бе обичала, загинаха там заради нея. Беше дъщеря на баща си, така че вирна брадичка и отвърна пламенно. Нима, ваше величество, сарантийски огън. Или само един нож за мен в нощта, нищожна цена, с която да се плати вековечна слава, нали? Васална клетва. Данък, съветници. Религиозни и военни. Слава на великия джад. Поети ще възпеят величието на това дело за бъдните поколения. Как бихте могли да откажете такава слава? Последва тягостна тишина. Изражението на Валерий се промени съвсем леко, но взряна в сивите му очи, Гизел разбра страха, който този човек бе способен да всели у хората чуваше пращенето на огъня в това мъчително безмълвие. Съвсем предвидимо първа се осмели да проговори Аликсана. Надвиха те, любими, закачливо подхвърли тя. Прекалено умна е за теб. Сега разбирам защо не искаш да ме изоставиш и да се ожениш за нея, или дори да й устроиш подобаващ прием в двореца. Някой издаде задавен звук. Гизел преглътна с усилие. Валерий се извърна към жена си. Не каза нищо, но изражението му отново се промени излъчваше някаква странна интимност. И след миг, Аликсана бе тази, която леко се изчерви и наведе очи. Разбирам. Промълви тя. Всъщност не бях си помислила. Погали с пръсти колието на шията си. Това не беше необходимо. Добави със сведен поглед. Не съм чак толкова крехка. Господарю мой, Гизел нямаше представа какво означава всичко това. Подозираше, че никой от присъстващите няма представа. Съвсем интимни неща, споделени публично. Запремества очи от нея към него и разбра. Със сигурност. Нещата не бяха такива. За каквито ги беше взела. Нея бяха канили до тази нощ в имперския прецинкт, не заради преговорите с узурпаторите в Варена или поради други някакви строги изисквания на дворцовия протокол. А защото император Валерий бе искал да спести на своята жена младото излъчване на Гизел и онова, което съвсем формално Значеше или можеше да значи то. Всички знаеха, че има начин да се опрости това възвръщане на родната люлка на империята. Не само тя го беше разбрала и бе изпратила един майстор на дълъг път до тук с лично послание. Логиката, здравият разум на този брак беше непоклатима, а съпругът се беше наложил над владетеля. Удивително. А това означаваше, че ако тази нишка на мисълта й беше вярна, тази нощ я бяха допуснали тук само защото защото точно сега се взимаше друго решение. Пролетта идваше. Вече беше дошла всъщност. Гизел вдиша дълбоко. Нападате ни, нали? Валерий Сарантийски извърна очи от съпругата си и погледна отново Гизел. Изражението му бе станало като на духовник, замислено и съсредоточено. Всъщност да, във ваше име и в Божието. Вярвам, че ще одобрите. Всъщност не я молеше, разбира се. Просто го заявяваше. И не само на нея. Гизел чу, долови почти осезаемо вълната, преминала през раздвижилите се неспокойно стоящи и седящи хора. Ноздрите на стратега, чак се раздуха като на състезателен кон, чул тръбния сигнал за старт. Допускал го беше, беше го очаквал, но не го беше знаел. До сега моментът бе избран така, че да изглежда сякаш Валерий току-що е решил импулсивно, на мига, по настроение, заради нейната поява тук или може би цялата тази вечер с музика сред най-близки приятели в навечерието на пролета, бе нагласена така, че да се стигне до това мигновено решение, без никой друг да знае, дори съпругата му. Човек, който дърпаше скрити струни, който караше другите да танцуват според неговите нужди или да умират. Тя извърна очи към Аликсана и откри, че нетрепващият и поглед очаква нейния. Взряна в дълбините им, Гизел си представи какво могат да причинят тези тъмни очи на мъж, или на някои жени. И нещо друго разбра, съвсем неочаквано. Колкото и невероятно да беше тук, в нейно лице, тя имаше съюзница, която също искаше да ги отклони от това нашествие и всичко, което предвещаваше то. Не, че изглеждаше важно за нея. Императорът трябва да бъде поздравен. Намеси се гласът на трета жена. Тонът на Стилияна беше хладен като нощта отвън. Изглежда, неговите данъчни служители са били по-усърдни, отколкото твърдят слуховете в края на краищата истинско чудо е за Бога и за Неговия наместник на земята, че в съкровищницата са натрупани достатъчно средства за завоевателна война. Последва тягостна тишина. Стилиана Далейна трябваше да има изключителна самоувереност, та да при сегашното си положение да говори така в това обкръжение. Но защо пък да я няма? С нейното потекло и брак не и липсваха поводи за самочувствие, нали? Валерий се извърна и изгледа Стилиана с добродушна насмешка. Един император получава толкова подкрепа, колкото си е заслужил, е казал Сарани. Не знам какво говори това за мен или за служителите ми, но винаги има начини да се финансира една война. Възнамеряваме тази година да съкратим заплащането на източната армия. Няма смисъл да се подкупва басания за мир и да се плаща на войници, за да го пазят. Леонд го погледна стъписано и се покашля това решено ли е ваше величество, явно не бяха потърсили мнението му. Финансов въпрос, стратег. Желаем да се срещнем утре с вас, за да обсъдим възможността да се предложи на войниците земя на изток, на която да се заселят. Обсъждали сме го това в миналото, а канцеларът сега предлага да го направим. Леон беше твърде опитен, за да издаде изненадата си. Разбира се, ваше величество. Ще бъдат тук призори. Макар да съжалявам, че се оказах лъжец заради нещо, което казах днес след обед на сватбеното празненство, повиших младоженеца и го назначих на изток. Сега той губи не само повишението на заплатата си, но и целия си приход. Валерий свира мене. Преназначи го. Вземи го с теб на запад. Дреболия, разбира се. Леонт поклати глава. Вероятно. Но никога не взимам във военна кампания мъже, току-що сключили брак. Похвално, Леонт, Намеси се императрицата. Но съм сигурна, че можеш да направиш едно изключение. Лошо е за армията, сияйна на господарке. Както и неотстъпчивостта. Вметна собствената му жена от мястото си до императрицата и остави чашата си на масата. Наистина скъпи. Ти очевидно смяташ, че човекът е способен. Назначи го в личния си щаб, плащай му сам като на останалите, прати го на изток от Евбулос за твой наблюдател за година, или докато не решиш, че вече е вреда на нещата да го повикаш на Запад и да го убият във война. Рязката откровеност в думите и тона на тази жена, помисли си Гизел, докато местеше поглед от лице на лице, със сигурност трябваше да подразни събраните тук мъже. Но бързо премисли, след като погледна императрицата. Вероятно бяха свикнали с подобни неща, за разлика от собствения и двор, където дръското говорене на жена можеше да доведе до смъртно наказание. От друга страна, Гизел беше властвала във Варена от свое име, за разлика от жените тук. А това беше важно. Поставяше я много над тях. Сякаш за да го омалуважи, Стилиана Далейна заговори отново. Простете ми тази дързост, височайши господа. Често прекалявам със склонността си да казвам каквото мисля. Никакво разкаяние нямаше в тона и обаче. Черта от баща ти отвърна тихо императорът. Не е непременно порок. Не е, помисли Гизел. Стаята й се стори на тежало от пластове минало, настояще и онова, което предстои. Сложно, заплетено кълбо от нюанси, подмолни, едва доловими и настойчиви. Стилиана се изправи и направи изящен реверанс. Благодаря, Ваше величество. Ще помоля за Вашето и на императрицата, разрешение да се оттегля. След като ще се обсъждат въпроси за война и политика, редно е да напусна. Беше права, разбира се. Никой не проговори, за да я разобеди. Леонт я придружи до вратата и щом тя излезе поглед на императора и се усмихна. Гизел беше чула, че двамата се познавали още преди първият Валерий да седне на трона. Леонт трябваше да е бил много млад тогава. «Скъпи господарю, заговори стратегът, неспособен да скрие вълнението в гласа си. «Може ли да помоля всички присъстващи да бъдат предупредени?» че тази информация все още не бива да излиза от тук. Бих могъл да се възползвам от предимството във времето. О, скъпи милионт, каза императрицата, те със сигурност са се подготвили много преди това дете да избяга от трона си. Попитай я, ако наистина е необходимо. Гизел пренебрегна лекото предизвикателство с детето и избягала. Забеляза, че Валерия гледа и чак сега осъзна, че всъщност той още очаква отговора на въпроса, който й беше задал. Вярвам, че ще одобрите формална учтивост, помисли си тя. Явно държеше на тези неща. Струваше си да се знае. Този мъж на златния трон сигурно винаги държеше да е вежлив. Макар и да правеше точно това, което сам е решил, и да съзнаваше последствията, които щяха да понесат другите. Дали одобрявам? Разбира се, Ваше Величество, излага тя. Иначе защо пътувах до Сарантион и се поклони, най-вече за да прикрие лицето си и онова, което щеше да се прочете в очите й. Вместо тази изящна, огряна от светилници дворцова стая, виждаше отново гробната могила, спомняше си гражданската война и глада, мъчителните последици от чумата. Скърбеше неотешимо, че няма край себе си дори една единствена жива душа, на която да може да се довери почти съжаляваше, че не беше умряла във Варена, вместо да чува този въпрос, зададен и тук, докато стои съвсем сама в тази чужда земя, където отговорът и лъжлив или не, нямаше никаква тежест, нито смисъл на света. Наистина, не се чувствам. Добре, каза Пертени от Евболус. Намираха се в скромна стая на горния етаж, в дома на секретаря. Пертени лежеше проснат върху тъмно-зелен диван, с едната ръка на очите, другата на корема. Криспин стоеше до малкия прозорец и гледаше към пустата улица. Звездите бяха изгрели, духаше вятър. В камината пръщеше огън. На едно бюро между дивана и прозореца лежаха купчини документи, книги, прибори за писане, хартии с различен цвят и текстура. Между тях бяха разпръснати, Криспин го забеляза още с влизането си в стаята, собствените му ранни скици за купола и стените на Великия храм беше се очудил как са се озовали тук, но след това си спомни, че секретарят на Леонт е също така официалният историк на строителните проекти на Валерий и описването на неговия труд бе част от тази задача. Защо Бик беше попитал Пертени, докато едва стоеше на краката си вън на улицата, пред вратата на къщата? Защо толкова много от теб на купола? Коварни въпроси и двата. Криспин, който не изпитваше гореща симпатия към суховатия секретар, влезе и се качи с него по стълбите. Предизвикан, заинтригуван или и двете, най-вероятно загуба на време, реши накрая и погледна към излегналия се пертени. От многото вино е, отвърна сдържано. Особено ако човек обикновено не пие. Не пия, каза Пертени и помълча. Тя те харесва, знаеш ли? Повече от мен. Криспин пак извърна глава от прозореца. Пертени беше отворил очи и го гледаше. И погледът, и тонът му бяха съвсем неутрални. Историк, отбелязващ факт, не обзет от неприязан съперник. Не можеше да го подведе. Не и за това. Той поклати глава. Шайрин ли? Да, харесваме. Като връзка с баща й. Не и за нещо друго. Всъщност не беше много сигурен доколко е вярно, но смяташе, че в повечето случаи е. Представи си как пръстите й леко повдигат туниката ти отзад и нагоре, после се плъзгат обратно надолу по кожата ти. Криспин отново рязко тръсна глава, този път по съвсем друга причина. Да ви кажа ли какво мисля, пертени зачака. Човек, свикнал да слуша, посветен в много тайни. Жилка в характера, не по-малко, отколкото професионална черта. Наистина не изглеждаше добре. Криспин изведнъж съжали, че е влязал тук. Не искаше да води този разговор. С досада и леко раздразнен, че са го вкарали в това положение. Или може би сам се бе вкарал. Заговори. Мисля, че на Шейрин да е омръзнало да я обсаждат мъже всеки път, щом излезе навън. Прави живота и е труден, въпреки, че някои жени сигурно си въобразяват, че го желаят. Претени кимна бавно, с натежала глава. Затвори очи и с усилие ги отвори отново смъртните търсят слава, заговори дълбоко мислено. Без да съзнават какво значи това, тя се нуждае от покровител. Някой, който да ги държи на страна. Във всичко това имаше истина, разбира се. Криспин реши да премълчи, че един секретар и хронист едва ли ще е достатъчно сдържащ фактор като признат любовник, за да й осигури тази защита. Вместо това промърмори, за да спечели време, Знаете, че някои поръчват любовни заклинания от хиромантите. Претени направи кисела физиономия. Фу! Магия! Това е нечестиво. А и не действа, добави Криспин. Вие знаете това, попита мъжът на дивана. За миг очите му станаха съвсем бистри. Осъзнал изведнъж, че трябва да внимава Криспин отвърна. Клириците ни учат, че не действа, приятелю. И отново изпитал раздразнение, добави. Все едно случайно да сте виждали Шайрин да обикаля по улиците преди разсъмване против волята и желанието си с разплетена коса, привлечена от магията на някой мъж, чакащ пред отворената си врата. О, джад! Просте чувствено пертени. Пиянство и страст – ужасна смес. Криспин сдържа усмивката си. Погледна отново през леко открехнатия прозорец. Въздухът беше хладен. Улицата долу бе пуста и тиха. Реши да си тръгне и помисли дали да помоли за придружители. Не беше особено безопасно да прекоси човек нощем града, а и думът му не беше близо. Няма да е зле да поспите. Можем да поговорим друг. Знаете ли, че в Саврадия боготворят бик? Внезапно попита Пертени. Има го в история на родийските войни на Метрактес. Криспин отново изпита смътна тревога. Съжалението му, че е влязал тук, се усили. Помня го Метрактес, отвърна той небрежно. Караха ме да го запаметявам като дете. Ужасна скука. Пертени изглеждаше обиден. Едва ли родиецо. Чудесен историк. Модел за моите истории. Моля да ме извините, бързо отвърна Криспин. Той е хеме, обемист, безспорно. Изчерпателен, каза Пертени и отново затвори очи. Ръката му се върна върху тях. Ще мине ли това изобщо? Просте нажално. Назаранта, увери го Криспин с спане. Почти нищо друго не може да се направи. Ще ми бъде ли лошо? Възможно е. Искате ли да постоите на прозореца? Не мога да стана. Кажете ми за бика. Криспин си поедах. Очите на Пертени отново се бяха отворили, гледаха го. Нищо няма за казване. И всичко. Как обяснява човек такива неща? Ако думите го правеха, нямаше да съм майстор на мозайки той е като срандака и зайците, и птиците, и рибата, и лисиците, и житото в нивите. Исках да сътворя всичко това на моя купол. Имате тук скиците, секретарио. Можете да видите замисъла. Джад е създал и света на животните, както е създал смъртния човек. Този свят е между стени и стени, на запад и изток, под ръката и окото Божие. Всичко това беше истина. И не беше истината. Пертени направи вяло знака на слънчевия диск. Видимо се бореше да остане буден. Направи го много голям. Те са големи, отвърна Криспин, мъчеше се да прикрие раздразнението си. Аха, виждал си ги, нали? И Родиас също е горе. Мое купол, каза. А дали е благочестиво? Дали е подходящо за храм? Криспин беше с гръб към прозореца, облегнат на перваза. Тък му се канеше да отвърне, или да се опита поне, но разбра, че вече не е нужно. Секретарят беше заспал на зеления диван, още с сандалите и бялото облекло на сватбен гост. Вдиша дълбоко. Изпита истинско облегчение. Време беше да си тръгне с придружител или не, преди пертени да се събуди и да почне да му задава нови смущаващи въпроси. Безвреден не, беше го уверила Шайрин в деня на първата им среща. Криспин не се беше съгласил и все още не беше убеден. Тръгна към вратата. Щеше да прати горе някой от слугите да се погрижи за господаря си. Ако не беше видял нахвърлените бележки по собствените си скици на масата, щеше да излезе. Но изкушението се оказа неостоимо. Спря и погледна спящия. Остата на Пертени се беше отворила. Криспин се наведе над скиците. Пертени трябваше да е той. Бе изписал многобройни, Трудно разгадаеми бележки върху штрихите му за купола и стенните декорации. Почеркът беше разкривен, почти нечетлив. Бяха си негови бележки, предназначени за него самия. Не си струваше да се занимава с тях. Нищо поверително не можеше да има в такива наброски. Криспин се изправи, за да си тръгне. И в този миг очите му се спряха на друга страница, полускрита под една от рисунките, изписана със същия почерк, но много по-грижливо. Елегантно дори. И този път той успя да разчете думите. Един от служителите на главния официари ми разкри. Мъж, чието име тук, не може да бъде упоменато, за да не бъде изложен на опасност животът му. Че за императрицата останала все толкова покварена, колкото беше и в младостта си, се знае че карала някои от по-младите екскубитори да бъдат довеждани в баните и сутрин от някои нейни дами, подбрани, разбира се, заради развратния им морал. Тия мъже тя посреща най-разюздано, гола и безсрамна, както когато се снушаваше с животни на сцената, и кара да им събличат войнишките дрехи. Криспин усети, че му е трудно да диша. Много предпазливо, след като се озърна отново към дивана, издърпа леко листа и продължи да чете. Не вярваше на очите си с тези мъже тя се съвкопява с неотолима сласт, понякога с по двама наведнъж, и я използват като улична проститутка в собствената й баня, докато другите жени се галят една друга и ги окоражават с похотливи и сладострастни стонове. Едно добродетелно момиче, каза ми много тайно служителят, било отровено от императрицата за това, че дръзнало да каже, че тези деяния са неблагочестиви. Тялото й така и не било намерено тази неописуемо скверна уличница, която сега е наша императрица, винаги принуждава святите мъже да я чакат пред баните и заран, докато войниците бъдат изведени през тайна вътрешна врата. След това поздравява духовниците полугола с миризмата на поход още по тялото й и така скверни сутрешните молитви към святия джад. Криспин преглътна смъка. Вените на слепоочията му пулсираха. Озърна се през рамо към спящия. Пертени вече хъркаше. Изглеждаше болнав, сив и безпомощен. Криспин усети, че ръцете му треперят. Листът захрущя в ръката му и той го пусна. Изпитваше гняв и страх. А под тези две чувства, като глух, барабанен, тътен, усилващ се ужас. Имаше чувството, че всеки момент ще повърне. Знаеше, че трябва да се махне. Трябваше да се махне от тук. Но в съвършено оформените фрази на това сквернословие – в тази отрова имаше сила, която го накара, въпреки волята му, все едно, че бе обсебен от някаква тъмна магия, да издърпа нова страница. Когато тракезийският целяк извършил скверно убийство, за да постави на трона неукия си роднина, накрая по свое право го зае, макар и не под селското си име, което изоставив на празно усилие да махне от себе си миризмата на тор от нивите. Започна все по-открито да върши среднощните си ритуали с демони и черни духове. Като пренебрегваше отчаяните воплит на своите клирици и избиваше безкруполно всеки, който не пожелаваше да замълчи, Петрус от Тракезия, императорът на нощта, превърна седемте, двореца на имперския прецинкт, в нечестиви места на дивашки оргии, кръв и черна магия. След това в злостен фарс на благочестива набожност, заяви намерение да построи огромен нов храм на Бога. Привлече за това си деяния зли и безбожни хора, най-вече чужденци, да го планират и украсят, понеже знаеше, че те не ще се опълчат на пъклените му цели. Мнозина в града по това време справо вярваха, че тракезиецът лично извършва ритуали на човешки жертвоприношения нощем в още недовършения храм, където били допускани само доверените му и посветени са мишленици. Императрицата пък, оплискана с кръвта на невинни жертви, казват, танцувала за него на светлината на запалени свещи в подигравка към светоста на джад. След това, гола и пред очите на императора и другите, блудницата взимала незапалена свещ от ултара, както правила в младостта си на сцената, лягала на пода пред похотливите погледи на всички и... Криспин смачка картиите и ги пусна на масата. Стигаше му до гуша му беше дошло. Вече бе готов да повърне. Този мазен, толкова дискретен и нищо не пропускащ от погледа си секретарна стратега, този официален хронист на войните от управлението на Валерий и на строителните му проекти с почетното си място в имперския прецинкт, беше бълвал в тази стая на трупаната си мръсотия жлъч и омраза. Зачуди се дали тези думи изобщо са предназначени да ги чете някой. И кога? Щяха ли хората да им повярват? Можеха ли след години да внушат впечатление за истина у онези, които така и нямаше да са познавали хората, за които се отнасяха тези отвратителни слова? Възможно ли беше? Хрумна му, че само да излезе от тук с подбрана пачка от тези листове в ръката, претени от Евбулус, ще изпадне в немилост и ще го пратят в изгнание. Или, напълно възможно, щяха да го екзекутират. Смърт – която щеше да падне на името му. Все пак в ума му се задържа мисълта да го направи, докато стоеше над отрупаната маса, задъхан и си представяше тези страници, зацапани на пурпурни петна с злостната си омраза и слушаше хъркането на спящия и пращенето на огъня и далечните смътни звуци на нощния град. Спомни си Валерий в онази първа нощ, застанал под внушителния купол, сътворен от Артибасос учтивата добронамереност, изписана на интелигентното лице на императора, докато търпеливо наблюдаваше как Криспин опознава с очи и ръце повърхността, която му поверяваха, за да вгради в нея изкуството си. Спомни си Аликсана в покоите й. Златна роза на масичката. Символ на ужасно крехката красота. Преходността на всичко. Направи ми нещо, което ще устои на времето, беше му казала. Мозайка. Купнеш по вечното осъзнал беше, че тя разбира това. И още тогава беше разбрал, че тази жена по някакъв начин ще остане винаги с него. Беше малко преди същия този мъж, който спеше сега с зяпнала уста на дивана си, да почука и да влезе с дар от Стилиана Далейна. Криспин помнеше. И сега го осъзна по съвсем различен начин, поглъщащия поглед, с който Пертени беше обгърнал малката, разкошна, огряна от пламъците на огъня, Стая на Аликсана и израза в очите му, когато бе видял императрицата с разпусната коса и като че ли насаме с криспин в късната нощ. Неописуемо скверната уличница, която сега е наша императрица. Взе внезапно решение и излезе от стаята. Бързо слезе по стълбите. Слугата дремеше на столче под железен стенен свещник. Събуди се рязко, щом чу стъпките му, и скочи на крака. Господаря, ти заспа с дрехите. Подхвърли му криспин погрижи се за него. Отключи външната врата и излезе. След онова, което бе прочел на светлината на огъня, студеният въздух и тъмнината ни най-малко не го притесниха. Спря посред улицата погледна нагоре, видя звездите, така далечни, така откъснати от тленния живот. Никой не можеше да ги привлече. Прие с благодарност студения полах на лицето си и го потърка с ръце, сякаш за да се пречисти. Изведнъж много, много му се прииска да си е от дома. Не в къщата, която му бяха дали тук, а на половин свят разстояние. Отвъд тракезия и съврадия, отвъд черните лесове и пусти пространства, отново във Варена. Прииска му се да е с Марциниан, при майка си, с другите приятели, толкова пренебрегвани през последните две години, сред спокойния уют на неща, познати от цял живот. Лъжливо убежище беше това – знаеше го още докато мисълта се оформяше. Варена сега се беше превърнала в кулака много повече от Сарантион, място на убийства и гражданско насилие, на черни интриги в двореца, без дори възможността за избавление, на която можеше да разчита тук, горе под купола на храма. Всъщност човек нямаше къде да се скрие от онова, което изглежда, представляваше светът, освен ако не реши да се направи на свят шут, и да избяга някъде в пустинята или да се качи на самотна скала. А и в голямата схема на нещата, той вдиша отново дълбоко студения нощен въздух. Как можеше да се съпоставят тези ужасни злословия, това мръсно безчестие на един вгорчен от живота дръскач с смъртта на деца? Не можеше. Изобщо. Хрумна му, че човек понякога не стига сам до изводи за своя живот, той просто. Открива, че вече ги е направил. Нямаше да избяга от всичко това, нямаше да пусне косата си до раменете и дрипавите му дрехи да завонят от непрана пот и изпражнения сред пустинята, а кожата му да се покрие с мехури и да изгори. Човек живее в света. Човек търси и най-малката благодат, която може да се открие в него, както и да определя тези неща, и приема, че творението на джад или на лудан, зобира, или на която и да е друга почитана сила, не е място, където смъртните мъже и жени ще намерят безметежен покой. Може би съществуваха други светове. Някои проповядваха това. По-добри от този светове, където вечното блаженство и хармония са възможни. Но той не живееше и никога нямаше да живее в такъв свят. И докато си мислеше всичко това, Криспин се обърна и погледна малко по-нататък по улицата, и видя огряната от факли стена на огромната къща, съседна на дома на Пертени, с двора с високата порта, в който преди малко бяха внесли изящна носилка. Портата бе отворена и пред нея под звездната светлина стоеше слугиня, загърната плътно в наметало срещу студа, държеше в едната си ръка свещ и гледаше право към него. Жената видя, че я е забелязал. Без думи вдигна свещта и му махна с другата ръка към разтворената порта. Криспин без дори да се усети, че го прави, съвсем неволно беше заобиколил, за да се озове от другата страна. С гръб към мрачно подканящата светлина, отново стоеше съвсем неподвижен насред улицата, но вече всичко се бе променило, всичко бе напълно променено от зейналия вход. Вляво от него, над внушителните фасади от камък и тухли на къщите, се издигаше окъпаният от звездна светлина купол, ясна и ведра извивка над всичките тези нащърбени, тленни черти и ръбове, презряла ги в своята красота, но сътворена от смъртен. От Артибасос, един от тези, които живееха тук долу, сред тази убийствена плетеница на човешки връзки и влияние. Жена, деца, приятели, покровители и врагове, сред гняв и безразличие, горчилка, слепота и смърт. Криспин усети, че вятърът се е усилил, Представи си слабичкото слугинче, прикрило с шепа свещта при отворената порта зад него. Представи си как се приближава до нея, подминава, прекрачва през онзи прак. Усети как се е разтоптяло сърцето му. Не съм готов за това. Помисли си, ала знаеше, че в едно отношение това просто не е истина, и че в друго никога няма да е готов за онова, което го чакаше зад портата. Тъй, че мисълта бе празна. Но също те разбираше сам в звездната нощ на Сарантион, че му е нужно да прекрачи онзи прак. Нуждата имаше много лица и страста бе едно от тях. Нащърбените черти на тленността, врата, която в края на краищата му бе поднесъл животът. И той се обърна. Слугината все още беше там, чакаше. Задачата й бе да чака. Никакви свръхестествени огньове не припламваха, нито пробягваха вече по нощната улица никакви човешки гласове не стигаха до него, вик на страж или песен на нощен скитник, или на пияни привърженици на фракция от някоя далечна кръчма, песен отекнала над покривите. На красиво оформената каменна стена на голямата къща имаше четири факли, поставени на равни интервали в железните хълки. Звездите отгоре грееха ярки, морето сега без зад него, далечно почти колкото тях. Жената на прага беше много млада, още момиче, сбоязан в очите. Подаде му свеща и без да проговори, отново махна с ръка навътре към неосветените стълби. Той си пое дъх, усети съпротива някъде дълбоко в себе си и припозна от части тази надигнала се против течението на мига вълна, гнева на нравствеността, мрак и смътна, поднесена пред очите му светлина. Взе пламъчето от хладните пръсти на момичето и тръгна нагоре по витото стълбище нямаше никакво осветление, само пламъчето в ръката му мяташе треперливи сенки по стената. Стигна до горната площадка, огледа се и видя сияние. Оранж и порфир, жълто и стопено злато. През леко открехната врата на стая по коридора. Остана замръзнал за миг, след това духна свеща и я остави. На мраморна маса с сини жилки, с железни крака като лъвски лапи. Продължи по коридора, в смисълта за звездите и студения вятър навън, за жена си, когато издъхваше и преди това. А после, за нощта предната есен, когато една жена го чакаше в стаята му преди разсъмване, с нож в ръка. И ето, че стигна до вратата и в този тъмен дом, отвори я срамо, влезе, видя светилници, тлеещ червен огън, широко легло. Облегна се на вратата, притвори я с тялото си. Сърцето му блъскаше в гърдите, устата му бе пресъхнала. Тя се обърна стоеше до прозорец с изглед към вътрешен двор. Дългата и светлозлатиста коса бе разпусната, всички накити бяха свалени. Беше облечена в роба от най-бяла коприна, облекло он на невяста за брачната нощ. Ирония, необходимост, очите му се замъглиха от предчувствие и желание, що ме видя, дъхът му за излиза накъсано. Боеше се от тази жена и почти я мразеше и чувстваше, че може да умре тази нощ, ако не я има. Срещна го в средата на стаята. Не се беше усетил, че е пристъпил напред. Времето се движеше накъсано, като в трескав сън. И двамата мълчаха. Той видя за миг страстното синьо на очите й, но след това тя внезапно изви главата си назад, като вълк или куче в израз на покорство. И тогава, преди да е успял да реагира, да откликне, да се опита поне да разбере, тя вдигна отново главата си с синята жар на очите, и пое устата му със своята, както го бе направила веднъж преди половин година. Този път го захапа силно. Криспин изруга тихо, вкусил собствената си кръв. Тя се засмя, понечи да се отдръпне. Той отново изруга, възбуден неописуемо, опиянен, задържая за златния водопад на косата, притеглия към себе си. И щом се целунаха този път, видя, че е затворила очи, устните й бяха разтворени, гърлото й пулсираше. Лицето и на мигащите пламъци на огъня беше бяло като робата й, като знаме на поражение. Но поражение нямаше. Никога до сега не бе познавал любовна игра като битка, всяка целувка, докосване, събиране, извивка назад за отчаян дъх и нова схватка на враждебни сили, отчаяния порив на другия, примесен с гняв и страх, че никога няма да се откопчиш, че няма да можеш да се удържиш. Предизвикваше го без усилие, доближаване допир, отдръпване, връщане, извитата на ново шия в краткия миг на покорно отдаване, шия дълга и гъвкава, кожата, гладка, ухаеща и млада в нощта. И той усети внезапен, стъписващ прилив на нежност, преплетен с ярост и страст. Но тогава тя отново вдигна глава, с блеснали очи, устата широко отворена, а ръцете й се впиха в гърба му, щом се целунаха. А след това вдигна ръката му, много бързо, извия и я захапа. Работеше с мозайка, с стъкло, тесери и светлина. Ръцете бяха животът му. Израмжа нещо несвързано, вдигна я от пода, понесе я към високото легло с балдахина. Постоя така за миг, притиснал я до гърдите си, след това я е пусна. Тя го погледна, очите й се промениха, уловили светлината. Робата й беше разкъсана на едното рамо. Той го беше направил видя в полумрака извивката на градта и, и, треперливата светлина на огъня, заиграла по нея. Сигурен ли си? Промълви тя. Криспин примига. Какво? Щеше да запомни тази усмивка всичко, което тя означаваше, което говореше за Стиляна. Тя промълви, иронично, уверено, но горчиво като пепел от отдавна изтляло огнище. Сигурен ли си, че не желаеш императрица или кралица родиецо? Остана за миг без думи, докато я е гледаше отгоре, дъхът му беше секнал, все едно в гърдите му се беше забила рибарска кука. Усети, че ръцете му треперят. Много сигурен, прошепна хрипливо и издърпа бялата риза над главата си. Тя остана да лежи неподвижна за миг, после вдигна ръка и един дълъг пръст пробяга по тялото му, леко, бавно, една единствена права линия, иллюзия за простота, заред в света. Ала не му обягна, че и тя едва успява да се сдържи. И това само усили страстта му. Много сигурен. Самата истина и в същото време безнадежна лъжа. Та къде можеше да се намери сигурност в света, в който живееха? Чистата права линия, очертана от пръста й, не беше движението на техния живот. Все едно, каза си той. Поне тази нощ. Остави въпросите и тързанията да се смъкнат като ненужна дреха. Надвеси се над нея и тя го поведе в себе си силно, а след това дългите и гъвкави ръце и дългите и крака се увиха около тялото му, пръстите се впиха в косата му и заиграха по гърба му, устата й зашепна в ухото му, отново и отново, бързо и настойчиво, докато и нейният дъх стана накъсан и жаден, точно като неговия. Знаеше, че трябва да я боли, но чу хрипливия и стон, едва когато тялото й се изви нагоре в своя дъга над всичките нащтърбени тленни черти и ръбове. Видя сълзи, замръзнали като диаманти по скулите й, и разбра, разбра, че макар и погълната като догаряща свещ от желанието, отвътре тя кипеше от гняв заради разкритата си слабост, заради това, че бе издала дълго тайните дълбини на страста. Помисли си, че може да го убие сега, също толкова лесно, колкото и да го целуне отново. Не беше пристан тази жена, тази стая, не беше никакво убежище а само цел, към която така неистово се беше стремил и която не можеше по никакъв начин да отрече. Горчиво пламенното, сложно заплетено кълбо от пориви и човешка потребност тук долу, под съвършения купол и звездите. Нямаш страх от високите места, доколкото мога да преценя. Лежаха един до друг. Кичур от златната и коса, на лицето му леко гаделичкане. Едната и ръка на бедрото му лицето й беше извърнато и той виждаше само профила й. Беше се взрял в тавана. Там имаше мозайка, видя Криспин, и внезапно си спомни си Роес, който я бе сътворил, чието ръце бяха прекършени от същата тази жена, заради провала му. Страх от височини щеше да е пречка в работата ми. Защо? Ще излезеш през прозореца. Той може да се върне скоро със слугите си. Слез по стената и през двора, до другия край, при улицата. Има дърво, по което да се качиш до върха на външната стена. Веднага ли да си тръгвам? Тя извърна глава. Криспин видя, че устата й е леко кривната. Надявам се, че не, макар че може да се наложи да побързаш, ако много се забавим. Той, ще влезе ли тук? Тя поклати глава. Едва ли. Хора умират заради такива едва ли. Тя се засмя. Вярно. И той ще се почувства принуден да те убие поне така мисля. Това малко го изненада. Кой знае защо, беше заключил, че тези двамата, стратегът и аристократичният му трофей, имат еднакви разбирания за верността. Онази слугиня със свеща, всеки можеше да я види на улицата пред разтворената порта. Не каза нищо. Плаша ли те? Криспин извърна лице към нея. Нямаше смисъл да се преструва. Кимна. Да, но със себе си, не заради съпруга ти. Тя задържа за миг погледа му, след това неочаквано извърна очи. Той промълви. Съжалявам, че не мога да те обичам повече. Обич, тривиално чувство, отвърна тя някак много бързо. Нищо общо няма с това. Той поклати глава. Приятелството започва с него, ако не и е желанието. Стиляна отново се обърна към него. По-добра приятелка бях, отколкото можеш да разбереш. От самото начало. Все пак ти казах да не се привързваш към работата си на онзи купол. Казала го беше, без да го обясни. Отвори уста, но тя вдигна пръст и го опря на устните му. Без въпроси. Но го помни. Невъзможно. Да не се привържа. Тя свира мене. Аха. Е, добре. Безпомощна съм пред невъзможностите, разбира се. Тялото й внезапно потръпна от хладния въздух. Кожата й още беше влажна от любовната игра. Криспин стана и отиде до изтляващия огън, нахвърля цепеници и разрови жърта. Отнемо няколко мига, докато го разпали. Когато се изправи, гол и затоплен, видя, че се е подпряла на лакът. Гледаше го с откровен, преценяващ поглед. Той се върна до леглото, застана до него и я загледа. Лежеше без преструвка и свян, гола и незагърната, и го остави да обходи с очи извивките и линиите на тялото й, дъгата на бедро и гръд, нежните скули. И той усети отново събуждането на страста, неостоимо като прилив. Погледът и пробяга надолу и усмивката й стана по-широка. И когато заговори, гласът й отново бе хриплив, наистина се надявах да не ти се наложи да потърсиш бързо двора и дървото. Едната й ръка се пресегна, погали го по члена, тя го привлече към леглото и го вкара в себе си и този път, в по-бавен и по-заплетен танц, му показа, както му бе предложила преди половин година, как обича Леонт да използва възглавница, а той откри нещо за себе си, поддаде се за кратко на иллюзии и за нежност. Малко по-късно в един момент се улови, че и прави нещо, което си бе позволявал да прави досега само за Иландра, и си помисли, докато усещаше ръцете и вкопчени в косата си, докато слушаше как шепне поток от несвързани думи сякаш против волята си, заставена от непреодолимото желание, че човек може да изпитва тъга от загуба, от нечия липса, от това, че го няма покрова на любовта, но не може да остане вечно погълнат и унищожен от скръпта, като в изгаряща негаснеща мълния. Животът сам по себе си и за себе си не беше измяна. Знаеше, че някой вече се бе опитвал да му го каже звукът, който тя издаде този път, бе по-силен, щом си поедъх, сякаш от болка, или все едно се бореше да надвие нещо. Придърпа го и отново го вкара в себе си, стиснала очи, ръцете й го привлякоха, след това бързо обърна и двамата, и го яхна, и яздеше го все по-силно и по-силно, власно, слъснало от капките под тяло на пламъците на огъня. Той се пресегна и докосна гърдите й, Изрече името й веднъж. В съпротива, но покорен от неизбежността, също като нея допреди миг. Стисна бедрата й и я остави да поведе и двамата в дивата езда. А накрая чу вика й, отвори очи и видя, как тялото й отново се изви в дъга. Видя изопнатата над ребрата и кожа, щом тя се огъна над него като лък. По страните й отново имаше сълзи, но този път, той се пресегна бавно я е притегли към себе си и ги зацелува, а тя му позволи. И точно тогава, докато лежеше върху него задъхана, докато сплетените им тела още трепереха, с разпиляната и над двамата златна коса, Стилиана прошепна нечакано, злокобно тихо в сетнешните му спомени за този миг. Ще нахлуят в страната ти по-късно тази пролет. Все още никой не знае. Обявено беше на някой от нас тази нощ в двореца. Някои събития ще се случат скоро. Няма да кажа, че съжалявам. Нещо веднъж е направено, оттам следва всичко останало. Но помни тази стая, родиецо. Каквото и да стане. Каквото и да направя. Объркан и все още с замаян ум, с страха като острие на нож в сърцето му, той успя да промълви само. Родиецо, само това. Все още. Тя лежеше върху него, вече съвсем неподвижно усещаше равните удари на сърцето й. Родиецо, повтори тя тихо, след разсъдливо мълчание. Това съм, което направиха от мен. Не се заблуждавай. Защо плачеше тогава? Искаше му се да я попита, но го премълча. Щеше да запомни и тези думи до една и изопнатата дъга на тялото й и горчивите сълзи на издалия се купнеш. Но в последвалата тишина чуха как входната врата долу тежко се затвори и отекна. Стилияна леко се отмести и без да вижда лицето и Криспин, знаеше, че се усмихва отново с онази лукава, иронична усмивка. Добър съпруг. Винаги ме предупреждава, когато се връща у дома. Криспин се взря в нея. Тя му отвърна с широко отворени, все така на смешливи очи. О, Боже! Наистина. Нима си мислиш, че Леонт иска да убива хора по нощите? Тук някъде трябва да има нож. Държиш ли да се биеш с него за честа ми? Значи все пак имаше споразумение между тях. Някакво. Тези двамата изобщо не ги разбираше. Криспин изведнъж се почувства уморен, с натежала глава и оплашен. Нещо веднъж е направено. Но долу се беше затръшнала врата, не му оставаше пространство да подреди нещата. Смъкна се тежко от леглото, започна да се облича. Тя го наблюдаваше спокойно, пригладила гънките на чершафите около себе си, разпиляла коса на възглавницата. Видя я е как смъкна разкъсаната си дреха на пода, без изобщо да мисли да я крие. Той оправи туниката и колана си, коленичи и бързо навърза сандалите. Когато се изправи, я погледна за миг. Огънят отново беше изтлял свещите, догорели. Голото и тяло бе целомъдрено покрито под ленените завивки. Седеше под пряна на възглавниците, неподвижна, попиваше погледа му и се отзоваваше на него. И Криспин изведнъж осъзна, че във всичко това има дързост и непокорство, и разбра колко е млада и колко е лесно да се забрави това. Не се заблуждавай, каза й. В усилията си да държиш нас, другите под властта си. Ти си много повече от всичките ти планове на куп. Всъщност не беше сигурен какво означава това. Тя поклати нетърпеливо глава. Всичко това е без значение. Аз съм само инструмент. Криспин се намръщи. Предния път ми каза, че си трофей. Тази нощ. Инструмент. Какво още трябва да науча? Но докато я е гледаше, усети в себе си странна, съвсем неочаквана болка. Тя отвори уста да отвърне, но замълча. Крис разбра, че е изненадана. После чу стъпки отвън в коридора. Криспин, промълви тя и посочи прозореца. Върви. Моля те, Чак след като пресече каменния двор, мина покрай фонтана и стигна ниската клонеста маслина въгъла, той осъзна, че изрекла името му. Искатери се по дървото и на върха на стената спря. Полурезенът на бялата луна вече се беше издигнал високо. Криспин седеше на каменната стена, на тъмната пуста улица и си спомняше за Зотик, за момчето, което беше някога, прехвърлило се от един такъв зид на дърво. Момчето, а после – мъжът. Помисли си за Линон, можеше почти да чуе язвителния и коментар на случилото се току-що. А може би грешеше. Може би тя щеше да разбере, че тук властват сили много по-сложни от елементарното желание. После се засмя, тихо и някак тъжно. Защото и това бе погрешно. Нищо елементарно нямаше в желанието. Вдигна очи и видя силует, очертан на прозореца, през който се беше измъкнал преди малко. Леонт. Прозорецът беше затворен, предетата в спалнята на стилиана спуснати. Остана да седи на стената без да помръдва. А после вдигна поглед и видя извисения над къщите купол. Куполът на Артибасус, на императора, на Джад. Неговият, а долу пробяга светлина, едва доловима с крайчеца на окото. Един от онези таинствени неведоми пламъци така присъщи за нощта на Сарантион, появи се на улицата и изчезна като сън, като човешки живот или спомен за него. Какво ли оставаше след това, зачуди се Криспин. Ще нахлуят в страната ти по-късно тази пролет. Не се прибрал дома. Далече беше домът му. Скочи от стената и тръгна нагоре по дългата тъмна и тясна уличка. Уличница му подвикна оценките, гласът ти, като песен в нощта той продължи напред и нагоре. Улицата го изведе на широкия площад пред портите на имперския прецинкт, фасадата на храма се падаше в дясно. При портика имаше стражи през цялата нощ. Познаха го, щом приближи, кимнаха, отвориха едното крило на масивната врата. Вътре имаше светлина. Достатъчно за да работи. 6. Същият час на нощта, същият вятър. Другаде някъде в града четирима мъже вървяха под грейналата бяла луна. Никога не беше съвсем безопасно в Сарантион, щом паднеше нощта, но група от четирима можеше да се чувства сравнително сигурно. Двама от мъжете носеха тежки тояги. Крачеха в студа, забавени от неравния кълдъръм, изпитото вино и болния крак на единия. Най-старият, нисичък и въздебел, се беше загърнал в тежко на метало добрадичката и изругаваше всеки път, Штом вятърът се усилеше и затъркаляше буклуци по улицата. Имаше и жени навън, присвити по входните ниши за подслон, тъй като бяха твърде оскъдно облечени, заради естеството на занаята си. Повечето се мутаяха с просеците край топлината на хлебарниците. По едно време, един от по-младите в групата се обади, че искал да се позадържи, но нисичкият с наметалото изръмжа люта рогатня и продължиха напред. Една жена, момиче по-скоро, ги последва малко по-натам, след това спря сама насред улицата, преди да се върне на топло. Когато се обърна, видя огромна носилка на раменете на осмина носачи, необичайните шестима. Идваше от към пресечката и след това пое надолу по улицата. Момичето беше достатъчно благоразумно, за да не извика след благородника. Ако такива като него искаха жена, щяха да си я изберат сами. А пък като повикаха някоя иззад завеските на носилката, Нямаше никаква гаранция за безопасността им. Богатите си имаха своите правила в тези неща, както и във всичко друго. Нито един от четиримата мъже не беше трезвен. Домакинята ги беше почерпила с вино в края на сватбеното празненство, а и току-що бяха излезли от една шумна кръчма, където най-старият ги беше почерпил с още няколко кани. Ходенето щеше да е дълго, но Кирос нямаше нищо против. Струмозус се беше държал изумително сърдечно в таверната, щедро и словохотливо описваше най-вкусните рецепти за змьорка и сърнешко, най-подобаващия брачен съюз на сос и основно блюдо според кулинарния трактат на Аспалии от преди 400 години. Така че Кирус и другите разбраха колко доволен е майсторът им от развоя на нещата през изтеклия ден, или поне беше доволен, докато не се озоваха отново навън, и не си дадоха сметка колко студено е вече и колко късно, а ги чакаше дълъг път по ветровитите улици до палатата на сините. Кирос, без друго свикнал със студа, беше твърде вълдушевен, за да се притеснява. Съчетанието от успешно миналото пиршество, многото вино, разпалващите жар в сърцето му образи на домакинята им, ароматът и усмивката, ласкавите и думи за неговата работа в кухнята а след това и ведрото добродушие и щедрост на струмозос в таверната, всичко това изпълваше сърцето му с ликуване. Наистина бе един много хубав ден, реши той. Съжаляваше само, че не е поет, за да може да вложи тези смътни чувства в подредени слова. Някъде пред тях се чу трополене и неколци на млади мъже се изсипаха от ниската врата на някаква таверна. Доста тъмно беше, за да се види добре. Ако се окажеха зелени, можеше да е опасно, като си имаше предвид наближаващият състезателен сезон и усилващото се очакване, наложеше ли се да бягат, Кирос щеше да има проблем. Четиримата се стегнаха и се събраха по-близо един до друг. Не нужно, както се оказа. Пияната компания тръгна надолу към крайбрежната улица, двама-трима се опитваха да подхванат маршова песен. Не бяха зелени, а войници, заминаващи от града. Кирос си пое облегчено дъх. Погледна през рамо и така се оказа единственият, видял носилката в тъмното зад тях. Нищо не каза. Продължи мълчаливо с другите. Засмя се малко на сила на тъпата подигравка на Расик за подпиналите войници. Един от тях тък му беше спрял и повръщаше на прага на някакъв дюкян. Штом завиха на ъгъла, Кирос отново погледна назад. Носилката също зави на ъгъла, без да изостава. Беше много голяма. Носеха я е осем мъже. Завесите бяха спуснати. Кирос изпита смътна тревога. Но силките нощем не бяха нещо чак толкова необичайно. Богатите често ги използваха, особено в студено време. Но тази се движеше прекалено точно с тяхната скорост и вървеше точно където отиваха те. Когато ги последва Косо през площада, около централния фонтан, и след това нагоре по стръмната улица от другата страна, Кирос се покашля и докосна Стромозо с порамото. Мисля, почна той, и майстор готвачът се обърна към него. Кирос преглътна. Майни преследват. Другите трима спряха и погледнаха назад. Носилката спря, облечените в черно носачи, замръзнаха безмълвни на място. Улицата беше пуста. Затворени врати, спуснати кепенци на дюкяните, само четирима мъже, скупчени един до друг, патрицианска носилка с спуснати завеси, тишина и нищо друго. Бялата луна бе увиснала над бронзовия купол на малък параклис. Някъде отдалече доехтя внезапен груб смях. Друг градски хан, гостите му напускаха. После и този звук заглъхна. В тишината тримата млади мъже чуха как струмозос от Амория въздъхна тежко, после изруга. Тихо, но много напрегнато. Стойте тук, каза им. И тръгна назад към носилката. Мамка му, прошепна Расик всъщност не можеше да се измисли нещо по на място. Мълчаха и гледаха след дребничкия си майстор. Стромозус се приближи до носилката. Никой от носачите не помръдна, нито проговори. Главният готвач спря до спуснатите завеси от едната страна. Като че ли говореше, но не можеха да го чуят, нито някакъв отговор отвътре. Кирос видя как завеската леко потрепна и се отмести на страни. Представа нямаше кой е вътре мъж или жена, или повече от едно лице. Носилката беше достатъчно голяма за това. Знаеше обаче, че го е страх. Мамка му повтори Расик. Мамка му отекна и гласът на Мергии. Млъкнете, сопна се Кирос, нещо съвсем неприсъщо за него. Стромозос, като че ли заговори пак, после заслуша. След това скръсти ръце и каза още нещо. След малко завесата се спусна и миг, след това носилката се обърна и пое обратно през площада. Стромозос остана на място, загледан след нея, докато не се скри от татък фонтана, след което се върна при тримата младежи. Кирос забеляза, че е обезпокоен, но не посмя да задава въпроси. Какво стана? Попита Расик, явно непритесняван от подобни задръжки. Стромозос все едно не го чу. Тръгна и тримата го последваха. Никой не каза нищо повече, дори бъбривият Расик. Стигнаха до двора на палатата без повече премеждия. Пазачите ги познаха отдалече и ги пуснаха. Лека ви нощ, каза Стромозос на тримата при входа на спалното. И се отдалечи. Расик и Мерги се качиха по стълбите и влязоха, но Кирус се задържа при портика. Видя, че майсторът им не продължи към стаите си, а мина през двора и продължи към кухните. След малко в прозорците замъждука светлина. Кирус понечи да отиде но се отказа. Прекалено нахално щеше да е. Вдиша за последно студения въздух и влезе след другите. Легна си. Дълго не заспа. Един хубав ден и нощта след него, по някакъв неведом начин, се бяха променили в нещо друго. В кухнята Стромозос от Амория с няколко пестеливи и точни движения запали светилниците, сложи дърва в огъня и си наля вино. Смеси го грижливо с вода, после взе един нож – Заточи го и ритмично закълца на ситно зеленчуци. Счупи две яйца, добави зеленчука, морска сол и щипка от скъпия източен пипер. Разбърка сместа в малка очукана купа. Имаше си я от много години и си я използваше само той. Нагря един тиган на скарата върху огъня, сипна вътре зехтин и си направи един хубав омлет, като го преметна няколко пъти във въздуха, навик. Остави тигана на каменната маса, и си избрал травта широка чиния, на бели и сини шарки. Прехвърли в нея набързо стъкмената си творба, украси я с венчелистчета и листа мента. А после се спря за миг да оцени ефекта. Готвач, който е нехаен към собственото си ядене, ще стане нехаен и за храната на другите. Често повтаряше на помощниците си. Изобщо не беше гладен, но беше притеснен и трябваше да поготви. А като си направил хубаво блюдо, Цяло престъпление беше според неговото си тълкуване за сътворение от Джад Свят да не му се насладиш. Седна на един висок стол до работния плод в центъра на стаята и започна да яде. Изпи виното, напълни отново чашата, загледан в светлината на бялата луна на двора. Помислил си беше, че Кирос може би ще дойде тук и нямаше нищо против да му прави компания, но на момчето все още му липсваше увереност нищо, че беше схватливо. Предложили му бяха работа и бе отказал. Всъщност две такива предложения за деня. Първото от младата танцорка, а после и в тъмното преди малко. Не бяха проблем и двете. Сами по себе си. Често се случваше. Той беше известен, много хора желаяха да им служи, някои имаха и нужните пари, за да му платят. Но беше щастлив тук, с сините. Не беше аристократична кухня, но беше важна и тук имаше възможността да играе роля в променянето на възгледи за собственото си изкуство и страст. Казали му бяха, че зелените вече си търсели майстор-готвач и това чак го развесели. Но лицето, което му направи предложение от носилката, беше съвсем друга работа. Беше човек, когато познаваше много добре и спомените. За собственото му почтително принудено мълчание за някои неща преди време се бяха върнали. Миналото не ни оставя, докато не умрем, написал бе отдавна Протоният. А след това ние се превръщаме в спомените на други, докато те не умрат. За повечето хора само това остава след тях. Боговете са направили да е така. Самите стари богове вече почти бяха забравени. А колко ли живи души помнеха Протоният от тракезия? Как оставяше име човек? Стромозос въздъхна, бавно огледа познатата си обична кухня. Всяко ъгълче бе премислено, наместено, навсякъде цареше ред и красота. Нещо ще става скоро, помисли си внезапно дребничкият майстор-готвач, сам сред кръга светилници. Смятал беше, че знае какво е, не се беше притеснявал да споделя предвижданията си. Война на Запад, кой мислещ човек, можеше да не забележи признаците, ала понякога мисленето и наблюдението не се оказваха верните ключове понякога заключените врати се отваряха от нещо вътре в кръвта, в душата, в съня. Не беше вече толкова сигурен какво предстои. Но знаеше, че щом ли зипка лисиеца, отново е в Сарантион и се движи из него в носилката си в тъмното, кръвта, и сънят ще са част от това предстоящо. Спомените на други, докато те не умрат. Не се боеше за себе си, но си помисли дали все пак не трябва да се бои. Време беше да си ляга, а не искаше най-сетне задряма на стола, клюмнал на масата до чинията и чашата, с глава, отпусната на сгънатите му ръце. Светилниците бавно догаряха и тъмнината се връщаше. В лоното на същата тази нощ, първата им брачна нощ, с вятъра, тъй пронизителен отвън, че сякаш Богът бе задържал пролетта от своя свят, мъж и жена пиеха греяно вино край огъня. Жената седеше на широк, покрит с възглавници стол, без гръб, а мъжът на пода отпуснал глава на бедрото й. Гледаха пламъците в мълчание, присъщо за нея, но необичайно за него. Оставили бяха зад себе си един много дълъг ден. Едната й ръка лежеше леко отпусната на рамото му. И двамата помнеха други пламъци, други места. Неловкост някаква се бе възцарила около и между тях, навярно от съзнаването за близостта на другата стая и ложето, зад арката с манистена завеска. Най-сетне той проговори. Не си слагала това ухание до сега, нали? Обикновено не носиш парфюми. Нали? Тя поклати глава, но се сети, че не може да я види. И промълви. Не. И добави след кратко колебание. На Шайри не. Тя настоя да си го сложа за тази нощ. Той вдигна глава и я погледна с широко отворени очи. Неин. Тогава това е парфюмът на императрицата. Каси се кимна. Каза ми, че тази нощ трябва да се чувствам като царствена особа. Усмихна се плахо. Мисля, че е безопасно. Освен ако не си поканил гости. Гостите им ги бяха оставили преди доста време на входната врата, тръгнаха си с мръсните шеги и нестроен войнишки хор на една особено неприлична песен. Карулос, току-що повишен в хилиарх на втори конен калисийски, се изсмя късо и замълча. Не мога да си представя, че ще искам някой друг да е с мен, каза после. И след това, а на теб не ти трябва парфюмът на Аликсана, за да си царицата тук. Ка се направи кисела физиономия, присъща и от миналото у дома. Наистина бавно се оттърсваше от някои свои черти. Голямо ласкател сте, съпруже. Действаше ли това на момичетата в кръчмите? Самата тя доскоро бе такова кръчмарско момиче. Той поклати глава все така сериозен, напрегнат. Не съм го казвал никога. Никога до сега не съм имал съпруга. Изражението й се промени. Но той отново се беше загледал в огъня и не можа да го види. Тя се вгледа в него. Нейният двойник, съпруга ти, едър мъж, черна коса, широки рамене, здрави ръце, космати гърди. И внезапно си изненада осъзна, че той се бои за нея, да не я нарани или обиди и нещо се сви в душата на Кася тогава, под танцуващата светлина на огъня. Някога далече на север, в живота й имаше едно езерце. Често ходеше там сама. Еримицо, умничката. Твърде рязка, надменна. Преди мора. А после, есенният път и майка й застанала сред капещите листа и загледана как я отвеждат, вързана на синджира с другите момичета. Боговете на севера, на онези голи, и ветровити места, или джад, или зубират на юг, фелшовия лес. Някой или нещо я беше довело до тази стая. Тук като че ли най-сетне имаше подслон. Огън, стени. Мъж, който седеше с мълчан на пода в нозете й. Най-сетне място, далече от вятъра. Беше дар. Сърцето й се стегна още по-силно, щом наведе очи. Дар. Ръката й на свой ред се стегна на рамото му. После се вдигна и го погали по косата. Знаеш ли, вече си имаш съпруга. Няма ли да я отнесеш до леглото? О, джад, отвърна той, и дъхът му излезе припряно, сякаш дълго време го беше теил, а тя се засмя искрено. Нов дар. Мардох от първи пехотен аморийски, призован със стотнята си на север от граничните земи в Диаполис. Никой от офицерите не можеше да каже със сигурност, защо, въпреки че всеки си имаше предположения – бе почти убеден, че се е натровил от яденето в някоя от калпоните, които бяха навестили тази нощ. Скапан късмет. Първата му отпуска в града след половин година в армията на императора, а му се гадеше като на басаницко псе и старата служба му се смееха. Неколцина от другите го бяха изчакали първите два пъти, когато се принуди да спре и да избълва червата си на входа на един дюкян. А после и той не помнеше къде, но на третия път – когато бавно се съвзе, изправи се неуверено. Бършеше олигавената си брадичка и трепереше на вятъра, от който можеше да ти замръзне задникът. Откри, че кучите му синове са продължили без него. Вслуша се, чу пеещи гласове някъде напред и тръгна да ги настигне. А и в добавка към ужасно разстроените си вътрешности, съвсем не беше трезвен. Пеенето скоро заглъхна, а представа си нямаше къде се намира. Реши да тръгне надолу все щеше да излезе на пристанището. Без друго нали натам отиваха. И да намери или друга кръчма, или хана им, или някое момиче. Бялата луна трябваше да е на изток, което му даде посока. Вече не му беше и толкова зле. Слава на пресветлия Хеладик, вечния войнишки приятел. Беше студено обаче и слизането му се стори по-дълго, а уличките по-криви, отколкото докато идваха на сам вечерта. А и се оказа някак странно трудно да върви в една и съща посока. И все му се привиждаха онези злокобни пламъци. Появят се и изчезнат. Човек уж не биваше да говори и да си мисли за тях, но го стряскаха ужасно. Направо го караха да подскача. Мардох продължи да върви и да ругае сърдито. Така че, когато някаква носилка, която нито беше видял, нито чул, спря до него и рязък благороднически глас отвътре попита, дали един добронамерен гражданин би могъл да помогне на храбър войник на империята, Мардух с най-голяма радост прие. Успя криво-ляво да отдаде чест по войнишки и се качи вътре. Настани се непохватно на отрупаната смеки възглавнички седалка и изведнъж усети собствената си противна воня. Мъжът вътре беше по-едър и от носачите, смайващо едър, огромен направо. Щом спуснаха завеската, стана много тъмно и имаше някаква сладникава миризма парфюм, някакъв, от който стомахът на Мардух се накани отново да се разбунтува. Към пристанището си се запътил, предполагам, попита Патрицият. Иска ли питане? И сумтя Мардух. Че къде другаде може да си позволи, курве, един войник да ме прощава, Негово благородие? Гледай да си предпазлив с жените там, каза мъжът. Гласът му беше спокоен. Някак странно писклив и много ясен. Всички го казват това. Мардух свира мене. Тук вътре беше топло, възглавничките на седалката бяха изумително меки. Още малко и щеше да заспи. В тъмното не можеше да различи лицето на другия, открояваше се самото ловището му. Мъдри са, щом го казват. Чаша вино. Два дни по-късно, настроевия преглед на първи аморийски в Деаполис, Мардо Хоцарника щеше да се окаже един от тримата липсващи войници и рутинно щяха да го обявят за дезертьор. Случваше се често с младите войничета от провинциите, когато се озоват в града, подложени на всевъзможните му изкушения. Разбира се, всички ги предупреждаваха, преди да ги пуснат в отпуск. Заловените можеше да ги ослепят или осъкътят за дезертьорство, според решението на офицерите им при първо нарушение и доброволно връщане можеше да им се размине само с бой с камшици. Но с усилващите се слухове за война и трескавото строителство в доковете в Диаполис и от другата страна на пролива, отвъд гористите островчета, войниците знаеха, че онези, които не се върнат сами, може да ги чака много по-тежко наказание. Във военно време убиваха за дезертьорство. След още ден два слуховете започнаха да стават по-подробни – и по-страшни. Говореше се, че източната армия губи половината си възнаграждение. После някой чул, че ще ли да го загубят цялото. Някаква работа с подаряване на земя за компенсация. Земеделска земя на границата на пустинята на никого не му се стори забавно. Разправяха, че се канели да го предложат на тези, които решат да останат в изтока. Останалите тръгваха на война с същите кораби, които сковаваха някак прекалено набързо за вкуса на един пехотинец. Затова значи ги бяха привикали в Деаполис, да отплават на дългия път на запад, далече от родния край, до Батиара, да се бият с сантите или синициите. Онези диви безбожни племена, дето ядат изпечената плът на враговете си и пият горещата им кръв, или разпорват коремите на войниците, или ги изнасилват, преди да ги скупят, да ги одерат живи и да ги накачат по дъбовете за косата. Двама от липсващите войници щяха да се върнат в стотнята на втория ден, пребледнели и умърлушени, от зле по-зле след пиянски голяй. Щяха да си понесат към шиците, но лекарите на частта щяха да ги оправят, както си му беше редът, с вино в раните и в гърлата. Мардох от сърника така и не се върна, не го и намериха всъщност. Щастлив кучи син, щяха да решат някой от другарите му, докато поглеждаха нервно към строящите се кораби чаша вино, попита го тънкият глас в сумрачната топлина на затворената носилка. Носачите се движеха в равномерен приспиващ ритъм. Глупав въпрос за войник. Разбира се, че щеше да пие не чаша вино. Чашата беше тежка, с скъпоценни камъни по нея. Виното беше тъмно и добро. Другият го гледаше съсредоточено как пие. Когато Мардух я подаде за още, грамадният патриций бавно поклати глава в гъстия, наситен с тежко ухание сумрак. Мисля, че ти стига. Мардох примига. Стори му се, някак смътно, че на бедрото му ляга ръка. И не беше неговата. Майната ти. Стори му се, че изруга. Рустем беше лекар и твърде дълго бе живял в изпахан, за да го изненадат или стъписат железните хълки, затегнати за стълбовете на ложето с балдахин или другите по-деликатни устройства, които намери в стаята, в която го въведоха в малката елегантна къща за гости на сенатора, близо до Тройните стени. Бързо заключи, че това е спалня, в която Плафт Бонусус явно се отдава на склонността си да се забавлява далече от удобствата и ограниченията на семейството. Не беше необичайно. Аристократите по цял свят правеха едно и също в какви ли не варианти, стига да живееха в условия, позволяващи им известна интимност. В Керакек нямаше такива къщи, разбира се. Всеки в селото знаеше какво прави всеки друг до последната колива. Прибрав кожената турбичка няколкото тънки златни хълки, направени, както се досети с закъснение, да пасват на основата на различни по размер мъжки членове. Стегна здраво връзките и я върна при копринените шалчета, намотките тънка жица и другите, още по-странни предмети в обкования с месинг сандък, от който я беше извадил. Съндъкът не беше заключен, а стаята сега беше негова, нали беше гост на сенатора. Не е изпита никакво чувство за вина, докато я оглеждаше и подреждаше своите вещи. Все пак беше шпионин на царя на царете. Трябваше да стане опитен в това. Трябваше да забрави всякакви скрупули. Щяха ли ширван, велики, и съветниците му да се заинтересуват от среднощните слабости на презида на Сарантийския сенат? Затвори съндъка и погледна гаснещи огън. Можеше сам да сложи дърва, разбира се, но взе друго решение. Предметите, които току-що беше гледал и държал в ръцете си, бяха пробудили у него необичайни чувства, наред с внезапното осъзнаване колко далече е от жените си. Въпреки умората, обяснима след един такъв дълъг и бурен ден, започнал със смърт трустем с присъщата си професионална вещина, отбелязал себе си признаци на възбуда. Отиде до вратата, отвори я е и извика някой да дойде да разпали огъня. Къщата беше малка и веднага чу отговор долу от стълбището. С известно задоволство видя как след няколко мига младото слугинче елита така се беше нарекла по-рано влезе в стаята, навело свенливо очи към пода. Беше си помислил, че ще е смръщеният иконом, но подобни задължения явно бяха под ранга му и той сигурно вече спеше. Часът беше късен. Рустем седна до прозореца и загледа жената докато тя разпалваше огъня и смиташе пепелта. Штом свърши и се изправи, и каза кротко. Нощем ми е студено, момиче. Бих предпочел да останеш. Тя се изчерви, но не се възпротиви. Той си знаеше, че няма да го направи, не и в къща като тази. А при това беше и почетен гост. Момичето се оказа нежно, топло и отзивчиво, макар и не съвсем опитно. До някъде той предпочиташе да е точно така ако беше искал бурно плътско преживяване, щеше да си поръча някоя скъпа проститутка. Това тук беше Сарантион. Човек можеше да си купи каквото поиска, така разправеха. Всичко на света. Отнесе се нежно с момичето, а след това го остави в леглото си. Нейното със сигурност щеше да е някой сламеник въгъла, в някоя студена старичка долу, а чуваха вятъра отвън. Но все пак му хрумна, що му стави ума си да се зарее, преди да го понесе сънят, че слугите навярно са получили указание да държат по един гостуващ басанит, което можеше да обясни и толкова лесното съгласие на момичето. Нещо забавно имаше в това, но и нещо обезпокоително. Но беше твърде уморен, за да го премисля. Скоро заспа. Сънува дъщеря си, която щеше да изгуби, щом царят на царете го издигнаше до височайшата жреческа каста. Момичето, Елита, все още беше с него, когато в дълбините на нощта цялата къща се разбуди от припряно тропане на вратата и викове. В носилката по тъмните улици от имперския прецинкт към градския й дом, с необичайния и неочакван ескорт, който яздаше до нея, Гизел реши какво ще направи много преди да пристигнат. Помисли си, че след време може би ще си възвърне до някъде гордостта от този факт. Все пак беше нейният собствен избор, собственото и решение, което не означаваше непременно, че ще успее. При толкова много други планове и круежи, тук, както и от дома, шансовете за успех бяха смазващо против нея. Винаги беше така, още откакто баща й умря и антите с неохота короноваха единственото му живо дете. Но поне можеше да мисли, да действа, а не да подскача като лодчица, понесена от стремглавата вълна на събитията знаела беше, например, какво точно прави, когато изпрати един сърдит и намръщен майстор през половината свят с предложение за брак до императора на Сарантион. Помнеше как стоеше пред този мъж, Гай Крисп, сама в нощта в своя палат, как го остави да гледа. Застави го погледът му да я попие цялата. Можеш да кажеш на императора, че си видял кралицата на антите съвсем отблизо. Изчерви се, щом си спомни това след онова, което я е сполетя тази нощ в двореца, беше преценила добре невинността си и нейната цена. Крайно време беше поне отчасти да се лиши от нея. Но не можеше дори да каже, що за план ще задейства взетото тази нощ решение. Знаеше само, че ще го направи. Вдигна леко завеската и погледна ездача до носилката. Зад него видя вратата на Параклис. Наближаваха къщата й. Гизел си поедъх, постара се да погледне с насмешка на собствения си страх, на тази примитивна боязън. Беше само въпрос да вкара нещо ново в играта, нещо, което идва от нея, да го подхвърли и да види какви вълнички може да предизвика. В бурните напливи от огромни събития човек използва каквото му падне, както винаги, и тя бе решила да се отнесе към собственото си тяло като към фигура в играта. На игра. Кралиците всъщност бяха лишени от лукса да мислят за себе си другояче. В една изящна стая, в един дворец тази нощ, императрицата на Сарантион и бе отнела всякаква все още таяна заблуда за обсъждания, преговори, дипломация, всичко, което можеше да предпази Батиара от жестоката като острие на меч истина на войната. Това, че го видя в същата разкошна малка стая с неговата императрица, това, че видя нея, също бе смъкнало някои иллюзии. В онази изумителна стая, стъканите и гублените по стените, и сребърните свещници сред махагон и сандалово дърво и кожа от сория и тамян с златния слънчев диск на стената над всяка врата и златното дърво, сред чието клони бяха накацали птици от драгоценни камъни, Гизел се бе почувствала все едно душите в стаята са в самия център на кръжащия свят. Тук беше сърцевината на всички неща внезапно нахлули, живи и ярки образи на бъдещето, сякаш бяха затанцували вихрено в осветение от пламъците на огъня въздух, пробягваха с зашеметяваща бързина по стените, докато самата стая си оставаше някак затаена и неподвижна, като птиците по златните клони на дървото на императора. Валерий тръгваше на война с Батяра. Решението отдавна бе взето в ума му, най-сетне разбра Гизел. Беше човек, който сам взима решенията си и погледът му обхващаше не само онези, над които властваше сега, но и прозираше поколения напред. Вече го беше срещнала, видяла го беше. Тя самата, присъствието и тук, можеше да помогне или не. Тактически инструмент. Без значение в по-широката схема. Нямаха значение и възгледите на никой друг. Нито на стратега, нито на канцелара, нито дори на Аликсана. Императорът на Сарантион, разсъдлив и почтителен, учтив и много самоуверен, имаше своята визия. Възвърнатия Родиас, възстановената разкъсана империя. Визии от такъв мащаб можеше да са опасни. Подобна амбиция помиташе понякога всичко пред себе си. Той иска да остави име. Помислила си беше Гизел, когато коленичи пред него, за да скрие лицето си и се изправи отново след това, овладяла вълнението си. Иска да бъде запомнен с това. Мъжете бяха такива. Дори мъдрите. Баща й не правеше изключение. Страх от смъртта и забравата. От заличаването от паметта на света, който безмилостно продължава напред без тях. Гизел подири в себе си и не намери подобна изгаряща потребност. Не искаше да бъде намразена или съдена, когато Джад я призовеше при себе си зад слънцето, но не изпитваше пламенната страст името й да бъде възпявано в отекващите години или ликът и да бъде съхранен в мозайка или мрамор за вечността, или толкова дълго, колкото камъкът и стъклото могат да устоят. Стъга осъзна, че това, което й харесва, е представата за сетния покой, когато настъпи. Тялото й до това на баща й, в онзи скромен храм край стените на Варена, душата й в мир с Бога, който антите бяха приели. Позволен ли беше такъв мир, възможността за него – преди малко в двореца, когато срещна проницателния поглед на онзи евнух, канцелара Геси, Гизел си помисли, че вижда в него и жалост, и разбиране. Човек, преживял в служба на трима императори, със сигурност бе наясно с превратностите на света. Но Гизел все още беше в този въртеж, все още беше млада и жива, далече от отчуждената благосърдечна съзерцателност. Гняв я стисна за гърлото. Ненавиждаше самата идея, че някой ще я съжалява. Жена на Антите, кралицата на Антите, дъщерята на Хилдрик. Жал, стигаше за да й се прииска да убие. Но тази нощ, при тези обстоятелства, убийство не беше възможно. Други неща бяха, включително проливането на собствената й кръв. Ирония, разбира се, но силката спря. Тя пак повдигна завеската и видя вратата на дома си. Факлите в металните скоби на стената от двете страни горяха. Чу как придружителят изкочи от коня си, видя лицето му пред своето. Дъхът му излезе на бяло облаче пара в студения нощен въздух. Стигнахме, Ваше Величество. Позволете да ви помогна да слезете. Тя му се усмихна. С изненада откри, колко леко може да се усмихне. Влезте да се стоплите. Ще поръчаме да ни приготвят греяно вино, преди да тръгнете обратно в този студ гледаше го право в очите. Последвалата пауза бе кратка. За мен е висока чест, отвърна Леонт Златния, върховният стратег на сарантийските армии. Стон, който те заставя да му повярваш. А и защо не? Тя беше кралица. Подаде и ръка да слезе от носилката. Икономът вече бе отворил входната врата. Вятърът се усили. Влязоха. Тя нареди на слугите да разпалят огньовете на долния и горния етаж – и да приготвят греяно вино с подправки. Седнаха до голямата камина в гостната и подеха неизбежния разговор за тривиални неща. Колесници и танцьорки, сватбеното празненство в дома на танцорката. Глупости. Предстоеше война. Валерия им го беше казал тази нощ. И бе променил света. Говореха си за игри на хиподрума, за това колко необичайно ветровито е навън, след като зимата би трябвало вече да си е отишла. Леонт ведър и отпуснат, и разказа за един свят шут, който наскоро се настанил на каменен стълб, недалече от една от сухоземните порти на градските стени, и се заклел, че няма да слезе, докато всички езичници, еретици и киндати не бъдат прогонени от святия град. Предан на вярата човек, добави той и поклати глава, но не разбирал реалностите на света. Важно е да се разбират реалностите на света, съгласи се тя. Виното пристигна, на сребърен поднос, в сребърни бокали. Той вдигна официален тост за нея, на великолепен родийски. Държеше се безукорно вежливо. Пак толкова безукорен щеше да е и когато поведеше легионите си, за да опустошат страната й. Та дори да изпепелеше варена, да я сринеше до основи и да осквернеше костите на баща й. Щеше да предпочете да не я запалва, разбира се. Щеше да я хвърли в огън, ако се наложеше. В Божието име. Сърцето й биеше силно, но ръцете й не трепваха, не разкриваха нищо. Гизел освободи слугините и економа. Няколко мига след като напуснаха, стана и остави бокала, нейното решение, нейният акт и пристъпи напред. Спря пред стола му и го погледна. Прехапа устна, после се усмихна. Видя как и той на свой ред се усмихна, дописи виното и се изправи, съвсем спокоен, свикнал с това. Златен мъж, тя го хвана за ръка и нагоре по стълбите към леглото й. Нарания, неподготвен за невинността, ала жените от самото начало на времето познаваха точно тази болка и Гизел си наложи да я приеме с радост. Той се изненада, а след това не скри видимото си доволство, щом видя кръвта и на чершафите. Суета, превзетата царствена крепост, помисли тя. Той заговори за чест, за изненадата си. Изтънчено хажор, поне толкова колкото и войник. Коприна над стегнатите мускули, предана вярност зад извадения меч и пламъците. Тя само се усмихна, не отвърна нищичко. Посегна и го погали, това здраво, прорязано с белези войнишко тяло, за да се случи отново. Знаеше какво прави. Представа нямаше какво може да постигне. Нещо на игралното табло, тялото й. С лице заровено във възглавницата втория път, проплака в тъмното на нощта. Заради толкова много неща. Беше си помислил да отиде в конюшните, но изглежда имаше някои условия, някои състояния на духа, с които дори стоенето при серватор в махагоновата ясла, която сините бяха направили за любимия му кон, нямаше да се справи. Беше време, отдавна и не толкова отдавна, когато единственото, което искаше, бе да е сред конете в техния свят а ето че сега, все още млад, според повечето мерки, притежаваше най-хубавия кон на света, беше най-почитаният колесничар на сътворената от Бога земя и въпреки това, странно защо тези сбъднати мечти не можеха да го отолят. Ужасна истина. През деня бе посетил сватбена церемония, наблюдавал беше бракосъчетанието на войник, когато познаваше и харесваше с жена, която явно бе достойна за него. Попрекалил беше малко спиенето сред празничните гости. И беше видял, първо на церемонията, а и на приема, след това, жената, която тързаеше нощите му. Дошла беше със съпруга си, разбира се. Не знаеше, че плавт, бонусус и втората му съпруга ще са сред гостите. Почти цял ден близо до нея. Беше тежко и тъй, като че ли безспорно добрият му житейски късмет не бе достатъчен, за да потуши огъня, който сега го изгаряше. Безнадежно алчен ли беше? Ненаситен. Това ли? Разглезен като цупещо се дете, което иска твърде много от Бога и неговия син. Тази нощ бе нарушил едно свое правило, правило на което от дълго време държеше. Отишъл бе до дома и в тъмното, след като сватбеното празненство свърши. Беше абсолютно сигурен, че Бонусус няма да е там, че след сватбените шеги и похотливото настроение, което те предизвикваха, добре известните, макар и дискретно прикривани навици на сенатора, ще да се изявят и той ще прекара нощта в по-малкия дом, който поддържаше за лична употреба. Не се оказа така. Необяснимо, но не се оказа така. Скорци видя светлини зад железните решетки на горните прозорци. Един треперещ слуга който палеше загасените от вятъра факли по стените, срещу скромна сума го уведоми, че господарят си е от дома, с жена си и сина си. Скорци си задържа пешана на металото пред лицето си, докато не се отдалечи по тесните улички на града. Жена му подвикна от един сводест вход. Ела да те стопля, войниче. Ела! Тази нощ не е да спи човек сам. Наистина не беше. Чувстваше се стар. Отчасти заради вятъра и студа, лявата ръка, чупена преди години, едно от многото му наранявания, го болеше, щом задухаше хъпливо студен вятър. Унизителната немощ на състаряващ се мъж помисли си с омерзение, като някой от онези накуцващи, подпиращи се на тояги стари войници, пуснати край огъня във войнишката таверна. Седят там по цяла нощ, и досаждат на лековерните гости с десетки пъти разказваните си истории за някоя дребна кампания от преди 30 години, когато възлюбеният от Джад, император, бил великият и славен Апи и нещата не били западнали до днешното жалко състояние. И нямало ли да поръчат на стария ветеран нещо да си накваси гърлото? Можеше да стане като тях, помисли си скорци и кисело. Без зъб и не бръснат, в някой ъгълче в спината – да разправя надълго и широко за един великолепен ден на надпревара много, много отдавна, при управлението на Валерий II, когато той усети се, че разтрива ръката си, спря и изруга. Болеше го сериозно. Зиме не караха колесници, иначе щеше да си има проблем с квадригата на завоите. Този следобед на кресценс от зелените изобщо не му личеше нещо да го боли, макар че и той трябваше да си има своите натрупани с годините поражения всеки състезател ги имаше. Първият колесничар на зелените явно бе готов за втория си сезон на хиподрума. Самоуверен, нагъл дори, точно както се полагаше. Зелените също си бяха докарали няколко нови коня от юга, благодарение на привърженик с висок военен ранг. Източниците на Асторго ствърдяха, че два-три били изключителни. Скорци знаеше, че вече разполагат с великолепен нов кон за дясната позиция в пряга на квадригата, Сините им го бяха отстъпили при замяна по негово лично настояване. Отстъпваш неща, за да спечелиш други в този случай, състезател. Но ако беше прав за Кресценс, шампионът на зелените бързо щеше да вземе жребеца за своя впряк и да стане още по-труден съперник. Това не го притесняваше. Дори го забавляваше идеята, че някой мисли как би могъл да го победи. Разпалваше пламъка в него жърта, която трябваше да се поразрови след толкова години на върха. Един труден съперник като Кресценс беше добре за него, добре за хиподрума. Съвсем лесно беше да се разбере това. Само, че тази нощ не му беше лесно. И това нямаше нищо общо с коне, нито с ръката му. Тази нощ не е да спи човек сам. Разбира се, че не беше, но и плътската любов, купена на някоя врата, понякога не бе това, което наистина ти трябва на една маса в дома му имаше писма от жени, които щяха да са изключително щастливи да го облегчат от бремето на самотата тази нощ, дори и сега, толкова късно. Не това искаше той, макар от дълго време да беше така. Жената, заради която се беше мъкнал нагоре по хълма в пронизващия вятър, се оказа, насаме с съпруга си, казал му беше слугата. Каквото и да означаваше това. Изруга отново ядосан. Защо проклетият презид на сената не играеше нощните си игри с поредния си млад любимец? Какво му ставаше на Боносос в името на Джад? Точно в този момент, докато крачеше сам, малко безразсъдно, но човек обикновено не взима приятели с себе си, когато е решил да навести тайна любовница с намерение да се катери по стената й, си помисли да иде в конюшните. Не беше далече от палатата. Там щеше да е топло. Миризмите и нощното пръхтене на конете щяха да са онова, което бе познавал и обичал през целия си живот. Можеше дори да намери някой буден в кухните да му предложи чаша вино и храна. Не искаше вино и храна. Вече не искаше дори близостта на любимите му коне. Това, което искаше, му бе отказано и тъкмо степента на бесилието, което изпитваше, го безпокоеше повече от всичко. Някак детинско беше. Остата му се изкриви от иронията стар ли се чувстваше все пак, или млад, или и двете едновременно? Крайно време беше вече да реши, нали? Помисли малко и реши. Искаше отново да е момче, простоват като момче, или ако това не станеше, искаше да е в една стая на съместена Ида. Бялата луна изгря. Той тък му подминаваше малък храм на безсънните и чу песнопенията вътре. Можеше да влезе далече от студа за няколко минути, да се помоли сред святите мъже, но Богът и Неговият син точно сега също не предлагаха отговор. Навярно щяха да предложат, ако беше по-добър, по-благочестив човек, ала не беше и те не предлагаха отговор и толкова. Малко по-надолу по улицата за миг зърна пробягал синка в пламък, напомняне за присъствието на полусвета сред смъртните, витаещо винаги някъде наблизо в града. И в същия момент стигна до внезапно, съвсем неочаквано решение. Имаше друга стена, която можеше да изкатери. Штом беше буден, навън и така изнервен, може би щеше да успее да впрегне настроението си за нещо по-добро. Веднага, щом това му хрумна, се обърна и пое по е кривата уличка нагоре, без да си позволи нито миг колебание. Вървеше енергично, прикриваше се в сенките на сградите, замръзна на място под арката на един вход, когато видя група пияни шумни войници, да залитат от към близката таверна. Остана още минута, неподвижен и проследи с поглед, появилата се от тъмното в другия край на улицата, грамадна носилка. Тя зави и продължи надолу по стръмния път след тях към пристанището. Той помисли малко и свира мене, какви ли неща не се разиграваха нощем. Хора умираха, раждаха се, намираха любов или скръп. Тръгна в обратната посока. Нагоре, разтриваше от време на време ръката си докато не стигна улицата, а след това и къщата, където бе прекарал по-голямата част от следобеда и вечерта на сватбено празненство. Къщата на зелените, предоставена на най-добрата им танцорка, беше красива и добре поддържана в изключително хубав квартал. Имаше широк покрив, просторен соларий и балкон с изглед към улицата. Влизал беше, впрочем, и преди в този дом, дори на горния етаж, на гости на предишните му обитателки понякога живеещите там подреждаха спалнята си отпред, използваха солария за разширение, място, откъдето да наблюдават живота, който течеше долу. Понякога предната стая ставаше дневна, с спалнята в дъното, към вътрешния двор. Без да разчита особено на инстинкта си, реши, че Шайрин не е от онези, които биха се настанали над улицата. Достатъчно дни и нощи прекарваше да гледа хората от високо, от сцена. Щеше да спи над вътрешния двор за жалост, къщите бяха разположени толкова близо една до друга, че нямаше как да се добере от предната фасада до двора. Огледа пустата улица. Горящите по стените факли мятаха треперлива светлина. Вятърът беше угасил някой. Вдигна очи нагоре и въздъхна. Много тихо, така както го беше правил толкова пъти, се доближи до края на портика, качи се на каменното перило, вдигна ръце, вкопчи се в ръба и с едно плавно движение се озова на покрива на портика. Човек ставаше много силен в горната част на тялото и в краката, след като години наред е държал юздите на колесница с четворен впряк. И се нараняваше също. Спря, издиша и изчака болката в ръката му да позатихне. Наистина май започваше да остарява за такива неща. От покрива на портика до терасата на Солария бе нужен къс скок нагоре. Ново здраво вкопчване и след това силно дръпване – докато едното коляно намери опора. Животът щеше да е по-лесен, ако Шейрин бе избрала да си устрои спалнята тук, в края на крайщата. Но не беше точно както бе предположил. Надникна вътре, тъмно, няколко пейки, гублен до страничния бюфет. Стая за приеми, изруга отново, а после стъпи на перилото на терасата. Покривът беше плосък, като всички в този квартал, без никакви первази, та дъждът да може да се оттича което много затрудняваше прихващането. И това го помнеше от другаде. От други къщи. Можеше да падне. Доста високо беше. Представи си как някой слуга или роб го намира за ранта на улицата с прекършен врат. Изведнъж го напуши смях. Беше неописуемо безразсъден и го знаеше. Тенаида уж трябваше да е сама. Не беше. А той бе тук и се катереше на покрива на друга жена под поривите на вятъра. Долу по улицата оттекнаха стъпки. Скорци замря, с двата крака на перилото, с ръка подпряна на ъгловата колона за равновесие, докато отминат. После се отвласна от колоната и скочи отново. Опря длани на покрива. Единственият начин да го направи успешно. Надигна се с пъшкане и се покатери. Трудно движение, не без цена. Остана да лежи известно време по гръб, стиснал упорито зъби да не разтърка ръката си и загледан в звездите и бялата луна. Вятърът фучеше. Джад бе направил мъжете глупави същества. Жените бяха по-разумни като цяло. Жените спяха нощем. Или се затваряха насаме със съпрузите си. Каквото и да значеше това. Този път се засмя тихо на себе си и стана. Тръгна с леки стъпки натам, където покривът свършваше над вътрешния двор. Зърна малък фонтан, още сух в края на зимата, с каменни скамейки около него и голи дървета. Бялата луна грееше, звездите също. Ветровита нощ, кристално чиста. Изведнъж усети, че се чувства щастлив. Много жив. Вече знаеше точно къде е спалнята й, виждаше тесния балкон долу. Хвърли отново поглед към бледата луна. Сестра на Бога я наричаха киндатите. Ерес, но човек можеше да я разбере понякога, без да я казва. Надникна през ръба на покрива. Слизането щеше да е по-лесно. Легна по корем, спусна крака през ръба и се плъзна колкото можеше по-надолу. После се пусна и скочи на терасата леко, като любовник или крадец. Изправи се и тихо пристъпи напред, за да надникне през двукрилата стъклена врата към стаята й. Едното крило беше открехнато, странно, в такава студена нощ. Погледна към леглото. Беше празно. В сърцето ти е насочен лък. Стой където си. Слугата ми ще те убие с радост, ако не кажеш кой си, казаше Ирин от зелените. Беше благоразумно да се почини. Нямаше представа как е разбрала, че е горе, как бе намерила време да извика и пазач. Също така му хрумна, с голямо закъснение, да се зачуди, защо беше допуснал, че ще спи сама. Беше заповядала да каже кой е. Е добре, самоувереност не му липсваше. Аз съм Хиладик, синът на Джад, отвърна той дрезгаво. Бащината ми колесница е тук. Ще дойдеш ли да се повозиш с мен? Последва тишина. О, Божичко! промълви Ирин с променен глас. Ти? Освободи пазача с няколко думи, казани тихо и бързо. Сама отвори широко вратата на терасата, а Скорци спря завежлив поклон и влезе. На вътрешната врата леко се почука. Шайрин се приближи, открехна я е едва-едва, пое запалената въщеница, донесена бързо от слугата и отново затвори. Тръгна из стаята да запали сама свещите и светилниците. Скорци видя, че завивките на леглото и са разбъркани. Беше спала все пак. Сега обаче беше облечена с дълга, закопчана високо роба на тонова, в което спеше, ако имаше такова. Тъмната и коса, късо подрязана, едва стигаше до раменете – нова мода. Шайрин от зелените беше законодателна на женската мода в Сарантион. Беше боса и стъпваше на пръсти леко, като в танц. Пулсът му се очести от внезапно обзелото го желание. Беше много привлекателна. Разкопча на металото си и го пусна да се смъкне на пода. Топлината в стаята, като че ли му помогна да възвърне самообладанието си. Всичко знаеше за този вид срещи. Тя приключи със свещите и се обърна към него. Ще не с съпруга си, доколкото разбирам. С толкова прелестно невинна усмивка го каза. Той е едва преглътна. Отвори уста да отвърне, но замълча. Тя седна на мекия стол без гръб до камината, все така усмихната. Хайде, настанете се, колесничарю, каза ведро и спокойно. Една от слугините ми ще ни донесе вино. Смутен, той въздъхна облегчено и се отпусна на предложения му стол. Проблемът бе в това, че беше нелепо привлекателен мъж. Свалил на металото, облечен все още в бялото от сватбения ден, Скорци изглеждаше вечно млад, неподвластен на болките, самосъмнението и немощта, присъщи на по-низшите смъртни. Беше лежала сама, по свой избор, разбира се. Джад знаеше, имаше достатъчно мъже, готови да й предложат своите виждания за отеха, стига да бе поискала или позволила но Шайрин бе открила, че най-големият лукс, който й осигурява високото й положение. Истинската привилегия е властта и да не позволява и да иска само тогава, когато и самата тя желая искрено. Някой ден, като му дойдеше времето, сигурно щеше да е разумно да си вземе за крилник, може би дори някой важен съпруг от армията или някой от богатите търговци, или дори от имперския прецинкт. Императрицата беше живо доказателство за такива възможности но не сега. Все още беше млада, на върха на славата си в театъра. И все още нямаше нужда от пазач. Всъщност, тя имаше пазачи. Пазеше и известността и... А и други неща. Сред тези други неща беше и фактът, че си имаше кой да я предупреждава за онези, които се домогваха да се доберат до стаята й, след като се свечери. Разбирам, че не може да бъде убит, но защо седи така спокойно този мъж и чака да му се донесе вино? Просветли ме, моля те. Данис, Данис, не е ли великолепен? Попита тя мълчаливо, макар да знаеше какво ще отвърне птицата. О, страхотно! Изчакваме да се усмихне още веднъж и го водим в леглото. Това ли е идеята? Скорци от Сория се усмихна притеснено. Ами, ъ, нима мислите, че аз сте наида? Довърши тя вместо него. О, ние жените ги разбираме тези неща, скъпи! Забелязах как я гледаше днес следобед. Длъжна съм да призная, че е изключителна. Ме, ме, не. В смисъл, аз, ъ, бих казал по-скоро, че, вие, жените, понякога виждате разни неща там, където ги няма. Усмивката му стана по-уверена. Но съм длъжен да призная, че вие сте изключителна. Видя ли? Знаех си, възкликна Данис. Знаеш, що за мъж е този. Стегни се и не отвръщай с усмивка. Шейрин отвърна с усмивка. Наведе скромно очи, с ръце в скута. Много сте мил, колесничарио. Ново почукване на вратата. За да опази в тайна самоличността на госта си, а и за да предотврати вълната от клюки, която щеше да предизвика тази визита, Шейрин стана и сама взе под носа от ръцете на фариса, без да я пусне вътре. Постави го на масичката до стената и наля на двамата, макар джад да й беше свидетел, че не се нуждаеше от повече вино в този късен час. Усещаше в себе си тръпката на възбуда и не можеше да го отрече. Целият град, от двореца до последния параклис и пристаниш на Калпона, всички щяха да са втрещени, разчуеше ли се за тази среща между първия на сините и първата танцорка на зелените. А и той беше такъв мъж, че... Повече вода в твоето, сопна се Данис. Хайде по-кротко. Достатъчно вода си има птицата и сумтя. Не знам защо изобщо си направих труда да те предупредя за стъпките по покрива. По-добре да те беше заварил гола в леглото. Толкова притеснения щеше да му спестиш. Не знаехме кой е, отвърна тя разсъдливо. А вие хеме, как разбрахте, че съм горе? Попита Скорци, след като тя му подаде бокала и той отпи жадно. Шумът беше като от четири коня, скочили на покрива хеладик. Отвърна му със смях лъжа, но истината не беше за него, нито за никого. Истината беше птица, пратена от баща и, с душа, която никога не заспиваше, свръх естествено будна, дар от полусвета, където обитаваха духовете. Не си правише ги, скастрия Данис. Така ще го окоражиш. Знаеш какво говорят за този мъж. Разбира се, че знам, промълви на ум Ирин. Дали да не го проверим, Данис, Дискретността му е прословута. Чудеше се как и кога ще започне опитите да я съблазни. Седна отново срещу него и се усмихна ведро и спокойно, но вътре в себе си изпитваше възбуда, скрита като душата на птицата. Не яс похождаше много често това чувство наистина. Знаете ли, заговори с корци от сините, без да помръдне от мястото си. Това гостуване е съвсем почтено, макар и необичайно изобщо не сте застрашена от неодържимата ми страст. Зъбите му блеснаха в усмивка, той остави чашата на масата със спокойна ръка. Тук съм само за да ви направя предложение, Шайрин. Агент с делово предложение. Тя преглътна кривна замислено глава. Защото можете да удържате неудържимото ли? Остроумието понякога можеше да е преграда. Той се засмя, отново спокойно. Да, трябва да се оправям с четири коня в подскачаща колесница. Човек се учи. За какво говори този човек? Възмути се Данис. Тихо. Може пък да реша да се обидя. Знам, хладно отвърна тя и изправи гръб с чашата вино в ръка. Продължете. Последното, по-тихо, с леко променен тембър. Зачуди се дали ще го забележи. Промяната в тона й беше безпогрешна. Тази жена бе актриса. Можеше да изрази много. И много само с лек, нюанс в гласа и стойката. И току-що го бе направила. Зачуди се отново, защо бе допуснал, че ще е сама. Какво говореше това за нея, за неговия усет за нея? Съзнаване на женската и гордост, най-малкото, вздържана, уверена в себе си, сама прави избора си. Добре, това сега щеше да е нейн избор, каквото и да направеше. В края на краищата, точно това бе смисълът на думите, които бе решил да каже. И той ги каза, предпазливо, «Аз, Торгус, нашият фракционарий, напоследък често се чуди на глас, какво ли ще е нужно, за да ви убеди да смените фракциите. И за това влизате в спалнята ми посред нощ». Започваше все повече и повече да му се струва лоша идея. Опита да се защити. Ами, все пак това не е предложение, което човек да направи публично. С писмо, след обедна визита, две думи на саме на днешния прием, вдигна очи към нея. Долови хладния гняв в погледа й и замълча. Но сопита си на мъж усети и още нещо за тя ростаи, и то отново разпали желанието му. Като че ли се досещаше кой е източникът на раздразнението й. Тя го изгледа навъсено. Между другото, точно това ми каза днес Стромозус. О, не знаех. Очевидно. И вие приехте ли? Попита той, може би по-небрежно, отколкото трябваше нямаше да го остави да се измъкне толкова лесно. Защо сте тук? Скорци я гледаше. Внезапно осъзна, че не носи нищо под тъмно-зелената коприна на робата си. Покашля се. Защо изобщо всеки от нас прави това, което прави? Попита на свой ред. Въпрос за въпроса за въпроса. И разбираме ли изобщо какво правим? Не беше очаквал, че ще каже точно това. Изражението й се промени. Той продължи. Неспокоен бях, не можех да заспя. Не можех да се прибера и да си легна. Навън е студено. Видях пияни войници, уличница, тъмна носилка, която по някаква причина ме обезпокои. Когато луната изгря, реших да дойда тук. Помислих, че ще мога да постигна нещо. Вдигна очи към нея. Съжалявам, да постигнете нещо, повтори тя кисело, но се виждаше, че гневът я оставя. Защо допуснахте, че ще съм сама? беше се страхувал, че ще попита точно това. Не знам, призна той. Току-що си зададох същия въпрос. Няма нито едно мъжко име, свързано с вас, и никога не съм чувал да. Замълча и видя призрака на усмивка, пробягал въгълчето на устата й. Да ме привличат мъже, той бързо поклати глава. Не това. Да сте безразсъдна нощем, така да се каже. Тя кимна. Настъпи мълчание пиеше му се още, но не поиска вино. Казах на Струмозус, че не мога да сменя фракцията, каза тя. Не можете? Шейрин кимна. Императрицата ми даде ясно да го разбера. И щом го каза, изглеждаше вече съвсем очевидно. Болезнено очевидно дори. Нещо, което сам трябваше да е разбрал, или Асторгус. Със сигурност. Разбира се, дворът щеше да държи фракциите да са в равновесие. А тази танцорка носеше парфюма на Аликсана. Тя седеше неподвижна мълчеше. Той бавно огледа стаята, премислеше. Огледа гублените по стените, хубавата мебел, цветята във вазата от алабастър, малката птица играчка на масичката, смущаващо разбърканите завивки на леглото й. Вдигна отново очи към нея и стана. Вече се чувствам съвсем глупаво. Трябваше да се сетя, вместо да обърквам нощави. Разпери ръце. Имперският прецинкт няма да позволи да сме заедно. Вие и аз приемете най-дълбоките ми извинения за натрапването. Ще напусна веднага. Изражението й отново се промени. Някаква веселост имаше в него, след това огорчение, после нещо друго. Не, няма да си тръгнете, каза Ирин на Зелените. Длъжник сте ми за прекъснатия сън. Скорци отвори уста все едно щеше да каже нещо, затвори я, после отново я отвори. Щом тя пристъпи към него, сплете ръце на тила му и го целуна. Това, което може да реши дворът, си има граници. А ако има образи на други, които лягат с нас, промълви тя и го поведе към леглото. Няма да е за първи път в историята на мъжете и жените. Остата му бе пресъхнала от възбуда. Тя хвана ръцете му и ги придърпа около тялото си. Беше гладка, стегната, Невероятно привлекателна. Вече не се чувстваше стар. Чувстваше се като млад колесничар от юга, нов за хубостите на великия град, намерил нежност и топлота в огрени от пламъка на свещи места, където изобщо не се е надявал, че може да го очакват такива неща. Сърцето му биеше като лудо. Говори за себе си. Успя да промълви. О, та нали това правя? Отвърна тя тихо, загадъчно в ухото му. Преди да се отпусне на леглото, и да го привлече със себе си. Сред това непогрешимо ухание на парфюм, който можеха да носят само две жени на света.